Добър вечер на всички! Аз съм Светлин Наков и съм така главният вдъхновител на Софтуни. Знаете, че това е една стара моя идея от много преди още 10 години, която възникна и която във времето си намери пътя. Тая вечер сме се събрали да си поговорим на темата как се става програмист, т.е. по какъв начин и какви са стъпките, за да станем софтуерни инженери, за да станем програмисти, за да добием тая професия, да започнем работа. Изключително съм радостен да водя точно тая тема, защото аз съм човек, който е вдъхновил наистина хиляди млади хора да поемат по пътя на програмирането и софтуерното инженерство. И за това много се радвам да споделя всичко, което съм научил през последните 15-20 години, през които обучавам софтуерни инженери. Още от ученик го правя, между другото. Минал съм през много школи, академии и така нататък. Така че имам какво да ви разкажа. Да. Това, което исках да ви запозная, са стъпките, през които минава един програмист. Те са много, това е една голяма тема, нали? Първо трябва да се отговорим на въпроса това за мен ли е, ставам ли аз за тая работа, имам ли акъла, имам ли мотивацията, достатъчно ли съм така, ме радва тая професия и това занимание, или просто съм чул, че плащат хубаво и дай сега ще сменям професията. Та, аз в момента се занимавам с много неща, най-вече с разгръщането на Софтуни по целия свят, защото Софтуни не просто е лидера на българския пазар, а е един от най-добрите образователни модели в света и ние ще го докажем, защото ние съчетаваме практиката с фундаменталните умения и даваме това, което фирмите търсят, но не в формата бързо курсче, стил ела тук за 2 месеца ще те науча, което не работи, а в истински задълбочен 2-годишен план, който включва фундаментални курсове, подредени по определен начин, по начин, който работи. И така, първите стъпки в програмирането са много и аз ще мина през няколко неща, ще мина през уменията на програмиста, след това ще ви разкажа за писането на код, ще ви разкажа за езиците и платформите за обучение и ще ви разкажа начина да станем програмисти през Софтуни или без Софтуни или по друг начин и всичките ето тези неща. Това е основното, през което ще минем днес. След това, разбира се, както и през цялото време, може да задавате въпроси. Колежката ще ги записва тези въпроси и ще можем да... Аз съм си приготвил тук едно местенце. Може да ги задавате в чата отдолу и ще отговоря на всички вас. Ако трябва, до 12 ще стоя, до 1, до 2, доколкото трябва, ще отговоря на всички въпроси. Така че питайте смело всякакви неща. И така, как се става програмист, кои са първите стъпки, какво трябва да знаем и така нататък. Много обемна тема, но ще се опитам да я изясня всичко тази вечер. И така, ще тръгна от уменията на програмист. Много хора си мислят, че програмиране равно на, примерно, да научиш C-Sharp. Не, ако научиш C-Sharp, това не те прави програмист. Това са 10 или 20% от уменията. А ако научиш един език или технология, това не те прави програмист. Уменията на програмиста са 4 основни групи. Писането на код. Това е да можеш да кодиш. Тук няма значение дали ще пишеш на C-Sharp, на Python, на Java или на някакъв друг език. Второто умение е алгоритмичното мислене. Да умееш да решаваш задачи, да имаш проблем, да го раздробиш на стъпки, да навържиш стъпките една след друга и да формулираш цялостното решение. Това е problem solving skills. Третото е са фундаменталните знания за професията, които са 25-30% от този род и те са независими също от езика за програмиране. Четвърто са езиците и за програмиране и софтуерните технологии. Тоест, много хора си мислят, сега ако науча ASP.NET MVC и ще мога да работя, или ако науча Java и Spring ще мога да работя. Истината е, че това не е достатъчно, това е само едно парченце от цялата работа. Има 4 основни групи умения, ти трябва да можеш да пишеш код и то на добро ниво, но това не е достатъчно за да почнеш работа, трябва да можеш да решаваш задачи и това ние в Софтуни много сериозно и много здраво го упражняваме. Трябва да имаш едни задълбочени фундаментални знания за професията, защото те се изискват от фирмите, те се ползват в индустрията, ти трябва да разбираш обектно ориентирано програмиране, от работа с source control, от работа в екип и много други такива неща.
И освен това, трябва да разбираш вече и конкретни езици и технологии. Това, което ще видите в обявите за работа, е това последното. Ще видите, абе, търси един, който знае C Sharp, JavaScript, ASP.NET, пък Scrum, пък Git, пък примерно React, пък не знам си какво. Те казват само технологиите, но това го подразбират. Както ако търсиш някой, който знае английски, ти кажеш английски, не казваш, трябва да знае английската азбука, трябва да може да прави изречения, трябва да може да разбира текст като го чете, трябва да може да разбира като му говорят по телефона. Всичко това се обобщава с английски язик. Така и в обявите за работа, които ги отворите, ще видите, че там имаме изисквания, които са определени технологии, но останалите три неща, те се подразбират. Те ги има, искат ги, подразбират се, там са, трябва ти. Без тях няма да вземат на работа. В крайна сметка аз приемам, че основната ви задача е да се научите да програмирате и да започнете да си изкарвате хляба си с това. Тоест да започнете работа, да започнете някаква истинска професия и практика на тази професия в рамките на вашата, на заниманията, с които са. Абе, това да ви стане ежедневното основно занимание, от което си изкарвате прехраната. И така ще мина още по-детално по тези групи умения. Първото умение е да пишеш код. Това се нарича кодване. Това е част от програмирането и част от професията на софтуерния инженер. Значи софтуерния инженер не само програмира, прави и други неща. Например, следва планове, планира, прави архитектури, дебъгва и така нататък. Да пишеш код е само едно парченце. И общо взето, научаването на писане на код на начално ниво може да стане за няколко месеца. За 2 месеца, 3, 4 до половин година човек може да се научи да пише код добре, но това не е достатъчно, за да започнеш работа. Писането на код започва с работа с променливи данни, работа с проверките, наречените if-else конструкции, работа с циклите, наречените for цикли, while цикли, do-while цикли и подобно, зависи вече от езика за програмиране. Работа с функции или методи, както се наричат, работа с обекти, които държат съвкупност с някакви свойства, примерно обекта студент, който има име, има оценки на студента, курсове записани и така нататък, така нататък. И работа с структури от данни. Масиви, списъци, речници, вече те са много видове такива структури, стрингове също и така нататък, и така нататък. Това са фундаментални умения да кодиш. Те са абсолютно необходими, абсолютно се подразбират във всяка една произволна обява за работа, но няма да ги видите в явен вид в обявите за работа. Защо? Защото това е все едно, пак да се върнем, все едно имаш работа за монтьор и той трябва да знае какво е двигател. Това няма да го намерите в обявата за работа. Там ще има. Той човека може да ремонтира дизелови двигатели и да сменя не знам си какви неща. Нали? Или както е за английски язик, никой няма ви каже, че трябва да знаете английската азбука. Това се подразбира. Умението да кодиш се подразбира. Ти не можеш да си програмист без да можеш да кодиш. Трябва ти, но не е достатъчно. И така. За да се научиш да кодиш, можеш да ползваш някакви книги, туториали, някакви видеоуроци, някакви курсове, присъствени, онлайн и така нататък. Или разбира се, най-доброто в България, курса Основи на програмирането в Софтуерния университет, който е изключително добре разработен и който се води вече няколко стотин пъти. Вижте, само тук ноември е воден 3 пъти, октомври е воден 3 пъти. Той се води с C Sharp, с Java, с PHP, с Python, с JavaScript, с C++ и различни езици за програмиране, но езика за програмиране няма значение. Това ще ви го повтарям много пъти, защото е вярно и защото трябва да го разберете, че е така. Втория курс, който обхваща уменията на кодиш и като продължение на първия, който е в програмата на Softuni, това е курса Основи на технологиите. И той включва общо взето неща като работа с типове от данни, работа с текстообработка и регулярни изрази, работа с масиви, работа с различни структури от данни, като например, ето тук са дадени как да решаваме задачи, как да работим с списъци и масиви, как да работим с функции, как да работим с методи, с много, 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 много упражнения. И накрая, разбира се, има изпити,
за да освоите тези неща. Това е основата и това е основата на всички IT, на повечето IT професии. Тоест, ако ще работим програмист, ако ще работим фронтенд инженер, който цъка по сайтовете и прави юзер интерфейс, ако ще работим като QA инженер по качеството и ще тестваме софтуера, на нас не трябват като абсолютен минимум тези два курса. Това е всъщност същината на те наречения тех модул, а това е entrance модула, който е безплатен и е около 2 месеца. Два пъти, значи тук е 2 месеца, два пъти седмично, събота и неделя. Тук е три пъти седмично и вече е в онлайн или присъствена форма, като тук вече се влиза с входен изпит и така нататък. Аз тези неща ще ги обясня. Разбира се, може да научите всичко това и извън софтуни. Има и такива хора. Аз съм се учил преди да бъде създадено софтуни, така че е възможно да се научите и по друг начин, но софтуни е най-добрият начин. Най-бързия, най-лесният. Това е нещо като все едно да имаш Мерцедес и да решиш да ходиш на работа с колело или пеш в големия сняг. Ами да, може, но е по-добре да избереш Мерцедес. Софтуни е Мерцедеса на обученията по програмиране. Просто върха на добре измислената система, която вече е разработвана 5 години от над 100 души, с много подобрения и поправки във времето. Езика за програмиране няма значение. Умението да пишеш код, ако някой каже, абе аз мога да пиша на Java, пък не мога на C Sharp, това означава, че той просто не може да пише. Значи, смяната на езика е въпрос на малко сърч в Google и на 2 дена свикване. Няма значение, особено тези началните умения. Затова ние даваме възможност да тръгнете с различни езици, защото някой просто бати му е казал, че трябва да учи JavaScript или Гошо или съквартиранта му учи от Java и той това си е решил. Окей, да, нека уважаваме вашите предпочитания, но пак ви казвам, че езика за програмиране няма значение съществено при старта, така че изберете някой от основните масово използвани езици, като примерно C Sharp, Java, JavaScript, PHP или Python. И така, второто фундаментално умение, без което не може да програмираме, това е умението да мислим математически, да мислим алгоритмично, да мислим инженерно. Това е умението да решаваме задачи. Това е нещото, което се учи най-бавно и това е нещото, което човек, който е инженер, например, архитект или строителен инженер, той това нещо до някъде го има развито. Това е умението да решаваш задачи. Ако си решавал много задачи по математика в училище, помага. Ако не си решавал, ами ще наваксаш. Алгоритмичното мислене или ти можеш просто да го имаш като заложба и да не си го практикувал. Тоест, искам да кажа, че не е нужно да си добър математик, за да станеш добър програмист. Но помага. Не е нужно да си добър физик или строителен инженер или архитект, но помага. По-лесно човек става програмист, ако е имал техническа професия или занимание преди това, отколкото ако е бил, да кажем, продавач на цветя, или е бил детегледачка, или някаква много, нали, или е бил готвач. Нали, готвач ще стане по-трудно програмист, отколкото архитект на сгради, който е решил, че архитектурата няма хляб толкова в нея и ще става програмист, което е много добро решение, между другото, за всички архитекти. Не защото архитектурата е лоша професия, ами защото пазара просто е по-благоприятен и ще имате по-добра и по-интересна и платена работа, ако се занимавате с програмиране. Така, не казвам, че всички архитекти трябва да станат програмисти, просто казвам, че някои професии, ако си сменяте професията, ще ви бъдат от полза, ако имате предишен бекграунд. Ако предишният ви бекграунд е, че сте били журналист или сте учили история, ами не е най-хубавото нещо. Нали? Ще имате да наваксвате повече. Но историята показва всякакви случаи. Виждали сме как музикант става програмист, как лесовъд става програмист, как журналист става програмист, как певец става журналист, как всякакви хора от тотално различни. Нали, последния случай беше едно момиче медицинска сестра, нали, която стана програмист, беше завършила медицина и така нататък, и така нататък. Там, алгоритмичното мислене е способност да анализираш задачите и да измисляш решения.
Например, ако трябва да... Какво е алгоритъм? Например, ако трябва да изпържиш яйца, ами трябва ти яйца, трябва ти тиган, трябва ти печка. Трябва да се сетиш, че първо трябва да сложиш тигана, да го загрееш, след това да счупиш яйцата, да бъркаш от време на време, да изчакаш някакво време и накрая да ги сервираш. Ето това е алгоритъм. Само, че ако ти дадат една задача от сорта на напиши веб приложение, което да кажем изпраща на всичките ти, примерно, което качва снимки и можеш да ги разглеждаш след това, ами тук имаш много такива стъпки, които трябва да измислиш. Как качваш снимка? Ами първо тряба да имаш форма, тая форма трябва да изпраща снимката някъде, това някъде трябва да се обработва от някакъв скрипт, този скрипт трябва да се закачи в базата данни, тая база данни трябва да запише прямо там снимката, трябва да сложиш контент тайпа, след това трябва да дадеш съобщение, че всичко е минало наред и така нататък, така нататък. Това е да разбиш проблема на стъпчици. Значи проблема е качване на снимка, примерно, или да въведа едни числа и да ги сортирам. Стъпките са вече много повече и това е всъщност същината на алгоритмичното мислене или на инженерното мислене, приложено в контекста на компютърната програмиране и разработка. Как се изгражда това алгоритмично мислене? Първо, някои хора вече го имат до някъде. Това е супер, но ако го нямате, не е проблем. Пак казах, разни математици, разни хора са се занимавали с физика, с архитектура и въобще такива трудни инженерни специалности, вече го имат. Останалите, те просто по-бързо ще наваксат, по-бързо ще навлязат в тази работа. Останалите или въобще всички трябва да решат поне едни 1000 задачи. 1000 задачи изглежда плашещо, но по 20 задачи на ден, 50 дни, т.е. за 2, 3, 4, 5 месеца може да си изградите алгоритмично мислене. Сега 1000 е абсолютният минимум, нали? Хубаво е да решите 2000, 3000 задачи. И вие ако се запишете в софтуер, ще минете през това. Значи вие имате прямо само в тех модула, който беше ето този, вижте, че имате тук 40 теми. В тия 40 теми, нали? Ако имате по 5 задачи, или по 10 задачи, това са 400 задачи. Нали? Разбирате, че не е толкова трудно да решиш 1000 задачи само за няколко месеца. За половин до една година максимум, зависи колко сме напреднали, зависи дали имаме предишен опит, зависи дали имаме бекграунд инженерен, може да се научим на алгоритмично мислене. Това е умението да решаваш задачи по програмиране. Това е нещо, което ще правиш всеки ден, ако си програмист. Нещо, което теб ти дават някакво задание и ти трябва да го анализираш, трябва да измислиш какви са стъпките, какви са за всяка стъпка, какво съдържа, как ще имплементираш, какви технологии, какви структури от данни и така нататък. Курсовете в софтуни, които изграждат алгоритмичното мислене, са общо заето основи на програмирането и Technology Fundamentals, те наречени Tech Model. Тези два курса, те дават едно ядро от около 1000 задачи, в които се научаваме на това нещо, а по-напредналата фаза на това умение вече се развива в структури от данни, алгоритми, които са специализирани курсове, където се учат доста по-сложни неща. Примерно структури от данни се учи пирамида, приоритетна опашка, учи се двусвързан списък, имплементира се, пишат се юнит тестове, в алгоритмите се учи динамично оптимиране, рекурсия и така нататък, така нататък. Но при алгоритмичното мислене езика за програмиране няма значение. Дори има хора, които имат алгоритмично мислене, но които никога не са пипали компютър. Аз мога ви дам пример. Това са древните математици, например Евклид. Евклид е измислил алгоритъма на Евклид, но той не е имал компютър, на който да го изпълни. Той е бил блестящ програмист. Тогава са го наричали математик, но той всъщност е демонстрирал висша форма на това алгоритмично мислене. Така. Алгоритмичното мислене, аз го оценявам на около 30% от знанията и уменията на един софтуерен инженер, които са абсолютно задължителни. Тоест, ако някой ти каже научи Java и ще почнеш работа, той подразбира, че докато учиш Java, ще понаучиш и ето тези 30% алгоритмично мислене или поне част от тях. Докато учиш Java, ще научиш и едни 20% да кодиш, защото писането на Java включва и писане. Това е да се научиш да пишеш, казано с една дума, да пишеш, да кодиш. Това е да се научиш да мислиш, казано с една дума. Следващото умение са с фундаментални знания, умения от професия, те са много. Това са, как да кажа,
фундаментални концепции на професията. Както един такъв авиоинженер трябва да разбира от аеродинамика, трябва да разбира от самолетостроение, трябва да разбира от материали и така нататък, така един програмист трябва да разбира от фундаменталните концепции на софтуерния инженер. Една важна такава концепция е обектно-ориентираното програмиране. Да разбира от косове, от обекти, от композиция на обекти, от наследяване, полиморфизъм и така нататък. Така нататък. Трябва да разбира от функционално програмиране. Как да работи с функции, как да подава на една функция друга функция, как да работи с функции от по-висок ред и много-много други неща. Той трябва да разбира от асинхронно програмиране, как да пуска няколко задачи паралелно и как да обработва събития, когато нещо се случва в бекграунд, да се съобразява, че когато няколко неща се случват едновременно, това е доста по-сложно. Това, между другото, асинхронното програмиране е тема за по-напред, нали? И понякога не се изисква за джуниор програмисти. Тоест в някои фирми, дори без добро владеене на това нещо, може да вземат за начална позиция стажант, чертичка джуниор. Бази данни е абсолютно задължително за всички програмисти, като фундаментални знания и умения, и това е концепцията да разбираш, че базите данни биват релационни, т.е. базат данните в таблици, или документни, т.е. базат данните като документ с разни поленца и стойности в него. Да разбираш от основните системи за управление на бази данни, като MySQL, SQL Server, Oracle и така нататък, и документните бази като MongoDB и Redis, който той не е точно документно, но е NoSQL база, и езици за извличане на данни и заявки, например SQL. Това са фундаментални неща. Т.е. тези неща ги имаше преди 20 години, има ги и днес. Всичките, за които говоря. Някои се променят по-бързо, някои по-бавно, но основата, концепцията, ако преди 20 години ти си програмирал, ти най-вероятно си пипал обектно-ориентирано програмиране, защото го имаш тогава. Айде, функционалното е малко по-рано, но тук става про за едни фундаментални концепции, умения, които не зависят от езика за програмиране. Дали ще пишеш на Java, на JavaScript или на Python, ти ще работиш с обекти, нямаш избор. Ти ще работиш с функционално програмиране, нямаш избор. Ти ще работиш с база данни, нямаш избор. И по един или друг начин паралелни задачи ще се случват. Примерно, ако правиш уеб приложение, ще се случи двама едновременно да поискат един и същи файл. Ще се случи така, че двама едновременно да отворят сайта на софтуни, и софтуера трябва да работи асинхронно, за да обслужи тази работа или паралелно. И така. Друга фундаментално знание е интернет технологиите. Значи, в днешно време всичко става през интернет. Ако ползваш телефон, той е закачен за мрежата и се говори с някакви сървъри, дърпа данни и така нататък. Това са общо заето, те са два вида, фронтенд и бекенд технологии. Бекенд технологии, това са технологиите, които подават данни на фронтенда, а фронтенда са технологиите, които рисуват по екран. Примерно, ако имате едно мобилно приложение за чат на вашия телефон, той има фронтенд, нещо, което рисува хората, кой какво е написал, нали? И той се комуникира чрез HTTP протокола или някакъв друг с бекенда и с сървъра. Но всичко това му слагаме названието интернет технологии. Това са концепции. Как работи HTTP, как работят мрежите, как работят сокетите, как работи фронтенда, как работи JavaScript, как работи браузъра, как работи DOM дървото в заредения документ в браузър, как работи Ajax и асинхронните заявки от web приложение към сървъра, как работи REST архитектурата и протоколите около него, така нататък, така нататък. Софтуерно инженерство. Ако пишем софтуер, това не е само програмиране. На нас не трябва source control, на нас не трябва процеси за разработка, като Scrum, примерно, спринтове, камбан, задачи, управление и така нататък. На нас не трябва архитектури, примерно MVC архитектура, MVVM архитектура, клиент-сервер архитектура, нали, и така нататък. И така, има и много, нали, микросървиси, да не влизаме в детайли. На нас не трябва source control системи, да работим с Git, с GitHub, с SVN и с други неща. И много други неща от софтуерното инженерство. Т.е. това са методологи, и тая част от професията, която е по-скоро подхода, методиката на работа, а не е самата технология и езика. И така, тези всички неща, и не само тях, разбира се, се учат в тъй наречените професионални модули в софтуни. Какво имам предвид? Сега ще ви разкажа и за нашата програма. Значи,
имаме entry модул, който е входен. Тук идваш и пробваш дали ти харесва програмирането, безплатно е, всеки месец има нов такъв модул и така нататък. Можеш да караш с C-Sharp, с JavaScript. След това идваш в тех модула, ако си вземеш приемни изпити, станеш студент в софтуни и там се запознаваш с технологиите. Тоест там виждаш какво е веб сервер, какво е база данни, какво е HTML, какво е масив списък, колекция, стринг, текстообработка, регулярен израз и така нататък, така нататък. И след това, ето това са генерични професионални модули. Модула за база данни и SQL с езика C-Sharp, Web програмиране с езика C-Sharp като концепции, като MVC Framework, ASP.NET MVC, JavaScript програмиране фронтенд най-вече, където се учат фундаментални неща и C-Sharp, където се учи обектно-ориентирано програмиране и C-Sharp Advanced, разни неща, като при работа с стримове, работа с колекции, работа с много други неща. Някои професии са по-кратки. Вижте, този JavaScript Developer е само 3 модула, т.е. това е едни 4 месеца, това е пак едни 4 месеца и така нататък. Сигурно знаете, че в софтуни има 3 триместъра по 4 месеца. Т.е. годината е разделена на 3 семестъра или триместри да ги наречем. Т.е. това нещо е една година. И между тези триместри има ваканции. Примерно имаме коледна ваканция, великденска ваканция и лятна ваканция, които са по около една-две седмици. Тук много се отклоних. Отново да кажа, че за фундаменталните знания, умения, езика за програмиране няма значение. Ако ти си правил уеб приложения с база данни, разбирал се от интернет технологии, от софтуерно инженерство, писал си класове, обекти, функционално програмиране, асинхронно изпълнение с C-Sharp, да кажем, можеш доста лесно за порядъка на няколко седмици да превключиш на друг език, примерно на Python, и да ги правиш същите тези неща. Тоест тези знания прекрасно ще ти свършат работа и прекрасно ще ти са преизползваеми. Единственото нещо, което е специфично към конкретна технология, са последните неща. Само 25%, по мое мнение и по мнение на много експерти, от уменията на един софтуер инженер. И това са езиците за програмиране, например JavaScript, Python и технологиите, например ASP.NET MVC или пък Spring Framework или пък React. Това е технология. React е технология. Тя е инструмент за програмиране. Значи, ако един шофьор има умението да управлява автомобил, то да управлява Мерцедес сигурно е малко по-различно от това да управлява валяк или трактор, но има общи умения, има и специфични умения. Значи аз твърдя, че 25% от уменията различават примерно дали управляваш валяк, тир или трактор или лек автомобил, но всичко останало, умението да се съобразяваш на пътя, умението да гледаш, умението нали, да навигираш, да знаеш пътищата, да знаеш правилата за движение, да ги спазваш и т.н., са останали 75%. Просто правя една аналогия, за да ме разберете по-лесничко. Та, езика за програмиране и технологиите формират само 25% от уменията на програмиста и затова е изключително ужасно грешно някой да ти каже, че ставам програмист, почнах да уча Java. Не, ти не учиш Java. Ти почваш да учиш програмиране, да решаваш задачи, да се учиш да кодиш. На първо ми е. Java-та ти е само инструмент. Ние в софтуни учим програмиране. Аз преподавам програмиране. Аз пиша книги за програмиране. И помежду другото ползваме някакъв инструмент. Той не е важен. Нали? Дълбоката заблуда е, че научим ли Java, ставаме програмисти. Не, научим ли Java, получаваме 25% от уменията на програмист. Езиците за програмиране, технологиите винаги вървят в комбинация. Другата голяма заблуда е, аз ще ставам Java с програмист, няма да уча никакъв друг език. Абсолютно грешка. Няма обява за работа, няма фирма, в която се ползва само един език. Ето един пример. Ако искате да работите като Junior .NET Developer, т.е. програмист на C-Sharp с платформата .NET Framework или .NET Core, която е по-новата, значи на вас ви трябва първо езика Java, езика C-Sharp. Защо? Защото това е основният инструмент C-Sharp в Visual Studio е нещото, което ви пишете всеки ден. Това е на екрана ви всеки един ден, както нали, на един художник или на един дизайнер на екрана му е Photoshop всеки един ден. .NET Core е платформата, тя съдържа технологии, класове и така нататък. Обаче ви трябва да разбирате от база данни, защото като ви кажат направете фотоалбум, където трябва човек да се логва, ами добре като регистрираме юзер и се логнем,
Това отива в базата данни. Трябва някаква база данни. А най-често с езика си Sharp се ползва SQL Server, защото и двете са на Microsoft разработки и се интегрират добре и така нататък. Така нататък. Това е най-честият случай. Освен това, опа, втори език SQL. Добре ли? Нали щяхме да ставаме си Sharp програмисти, защо не е това SQL? Ми отворете обявите за работа и ще видите защо ли. Защото няма възможност на работа, ако не го знаете. Така, Entity Framework, това пък е технологията, която свързва базата данни и езика SQL с C-Sharp програмата. Тоест, ето тези трите се свързват през Entity Framework чрез обектно-релационен мапинг. ASP.NET MVC, това ви трябва да пишете интернет и веб приложения, което 80% от всичко, което се пише по света, е такова приложение. HTML и CSS ви трябват, за да рисувате в веб среда, за да си направите юзер интерфейса, за да излиза нещо на екран. Си направите формичка, където има юзернейм, парола и бутона логин. Това се пише на HTML и се стилизира след това на CSS. JavaScript ви трябва, за да правите примерно валидация и да излезе едно съобщение, ако човека не си е написал юзернейма и го оставил празна кутийката. Ajax ви трябва, за да комуникирате с сървъра от JavaScript към C-Sharp MVC някакъв контролер. REST ви трябва евентуално, не е задължително, за да комуникирате от фронтенда към бекенда. XML може да ви трябва в някои случаи, затова е добре да се знае. Обектно ориентирано програмиране, подразбира се. Тоест, ако в обявата за работа пише C-Sharp, това означава C-Sharp, това означава if-ове, това означава цикли, това означава масиви, това означава структура от данни, това означава хештаблици, това означава обектно ориентирано програмиране, функционално програмиране, алгоритмично мислене и така нататък. И така нататък. Тоест, ето това нещо обикновено подразбира много, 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 много други неща. И всъщност, като каже някой, абе, ще ставам C-Sharp програмист, това означава всичко, ето това, заето знае. И дай да видим колко език за програмиране има. Първо C-Sharp, после JavaScript, после SQL и други, да ги наречем, те не са за програмиране, но пак са езици HTML, CSS и какво? И XML. И какво стана? 1, 2, 3, 4, 5, 6 езика за джуниор позиция, за стажант, за wannabe developer. Нали разбирате, ако станете пък истински девелопър, че стават 10, 12, 18. Това е положението. Така че, един програмист има едновременно 4-те групи умения, а в технологиите има умения от различни езици. Тоест, ти не можеш да си чист C-Sharp програмист и да пишеш само единствено на JavaScript. Това е много голямо изключение, много голяма рядкост. Освен това, ти трябва да разбираш и от софтуерно инженерство, примерно да си правиш скръма, да си редиш задачките в Kanban борда и така нататък. Трябва, разбира се, да говориш на английски язик, защото иначе никой не те връсне за слива в тази индустрия и да имаш някакви личностни качества. Например, като си отговориш среща да отидеш, например, или да ходиш изкъпан на работа и още 500 такива неща. Не искам да ги дискутирам, защото темата е техническа, но трябва, с други думи, да си нормален човек. Което не всички го имат и което също е стопер понякога. Курсовете, които дават тези умения, са професионалните модули. Сега ще кажете, добре ли, защо това са само 25% от уменията, а пък виждате ли, нали, ние ги учим 3 семестъра, а пък останалото, ето тези първите две, нали, ги учим само един семестър. Истината е, че ние в ето тези неща ги учим в професионалните модули и ето това го учим в професионалните модули, но ние в професионалните модули да надграждаме и развиваме и от първите две умения. Да пишем код, разбира се, защото колкото повече пишем, толкова повече задобряваме и развиваме и уменията да решаваме задачи, защото постоянно ще го правим. Това са алгоритмичното си мислене, го развиваме. И така, сега искам да мина през езици за програмиране и софтуерни технологии. Защото голям въпрос на всеки начинаеш е с какво да почне. Абе, с Java ли да почна, с C-Sharp ли да почна, с JavaScript ли да почна. Отговора, който винаги аз давам, е няма значение. Но все пак, понеже трябва, това е все едно, искате да ставате шофьори.
И вместо да се чуете, аз сега колко време ще отделя, за да практикувам каране на кола, почвате да се чудите, абе аз на Мерцедес ли да се уча, на Опел ли да се уча, на Пежо ли да се уча, на Трабант ли да се уча. Отговорът е, няма значение и всеки един инструктор ще ви го каже, защото е така. Няма значение. Със всеки език за програмиране може да се научите да програмирате и да станете програмисти. Научите ли един език, после с 5% от усилията за първия език ще научите втория. Тоест, ако се научиш да караш Мерцедес и това ти отнеме примерно една, примерно 3 месеца, след това за една седмица или за един ден ще се научиш да караш Opel. Не е по-лошо. Това е положението. Също е, ако трябва примерно от C-Sharp да миниш на Java или от Java да миниш на C-Sharp. Поне на начално ниво, разбира се, има значение. Сега, ако имаш 8 години си в Java, нали, няма на първия месец да имаш същите умения с C-Sharp, когато превключиш на C-Sharp от Java. Но, общо взето, програмистите в съвременния свят пишат на много езици и добрите програмисти изобщо няма значение. И все пак, откъде да почнем? Ами, всеки има лични предпочитания. Било то, защото има приятели, било то, защото е чувал, било то... Аз мога да кажа някакви неща. Например, че JavaScript се учи по-бързо, просто защото обема е по-малък. Факт. Python е по-лесен. Java е малко по-трудна, но пък се плаща повече и така нататък, и така нататък. C++ е много труден, плаща се супер много, но не е за всеки. PHP е лесен, също отнема по-малко време, но трябва да научите и JavaScript, така нататък. Там. Ето един пример за език и платформа за програмиране. C-Sharp и .NET. Когато някой ти каже, ще уча C-Sharp, той подразбира, аз ще се уча да програмирам, ще се уча да коря, ще уча обектно-ориентирано програмиране, ще уча функционално програмиране, ще уча софтуерно инженерство и методика за разработка на софтуер, ще уча платформата .NET Core, ще се занимавам с веб приложение с ASP.NET MVC, ще се занимавам с достъп до база данни през Entity Framework или друг ORM, и ще работя с SQL Server, ще правя фронтенд с HTML, CSS и тук там е с малко JavaScript или зависи от проекта, понякога може би ще пиша JS фронтенд с React или с Angular. И това всичко се подразбира. Така, всички умения, за които говорих откакто стартирах днес, се подразбират просто в ето това. C-Sharp Developer или .NET Developer. C-Sharp е езика, а .NET е платформата. Аналогично за Java. Когато учим Java, Java е езика, но има различни платформи. Java за Android, Java Enterprise, Java с Spring. Тоест един и същ език може да се ползва в комбинация с различни технологии за създаването на различни вид приложения. Например, може да създаваме Cloud приложения за Google Cloud. Може да създаваме Android приложения, където пак ще учим Java, но там няма да има Java E и Spring. И няма да има Spring MVC, и няма да има и JavaScript, ще има други неща, вероятно. Но ще има винаги обектно-ориентирано програмиране, функционално програмиране, софтуерно инженерство и core, ядрото на програмирането, което е да работим с структури от данни, с алгоритми, да решаваме задачи и така нататък, така нататък. Така че друг избор е Java. Сега, кое е по-лесно? Двете C-Sharp е по-лесно, от Java се плаща малко повече и се търси малко повече, защото е малко по-трудно и инвестицията да научиш Java е малко по-висока, но след това се отплаща малко повече и честно казвам на Java, нали, това е персонално мнение, малко по-неприятно да работиш, защото пишеш повече код, излишен код, който... Но това е спорен въпрос. Python е един език, който е много лесен, много така подходящ за начинаещи, но когато ти станеш Python програмист и ползваш разни фреймворци, дали ще ползваш Django, дали ще ползваш Flask, аз Flash ли съм написал, тук е сгрешено, не е Flash, да не ми се хили някой, а механична грешка, Flask е фреймворка. Така, ако ползваш Python, може да е Flask, може да бекенда да ти е базиран на база данни MySQL с някакъв ORM mapping, който Django-то, например, го ползва автоматично, има такъв фреймворк в себе си.
Но при всички положения, ако правиш web приложение, ще трябва HTML, CSS, някакъв CSS фреймворк, grid системи и така нататък, и някакъв JavaScript фронтенд малко, да кажем, или ще е jQuery, или ще е чист ванила JavaScript, с който ти ще раздвижваш нещата по екрана и ще правиш примерно от прости валидациики до динамично зареждане на данните за някаква табличка, работа с компоненти и така нататък. При всички положения ще пишеш класове, обектно-ориентирано програмиране, работа с exception handling, така нататък, функционално програмиране и трябва да разбираш концепциите, макар че в Python не е толкова силно функционален, както да кажем JavaScript. И разбира се, трябва да разбираш от софтуерно инженерство, да разбираш от спринтове, да разбираш от задачки, менажиране, от GitHub, от пулване, мърджване, пушване, комити и така нататък, и въобще организация на работа, от тия простите неща до софтуерни архитектури и да кажем, примерно, концепцията за майкросервиси и така нататък, така нататък. Други платформи и езици. Всъщност аз изброявам петте най-известни. C-Sharp, Java, Python, JavaScript и PHP. Това са петте най-използвани. C-Sharp, Java, Python, JavaScript, PHP. Не са непременно в този ред, но това са топ 5 в света и топ 5 в България. Така, JavaScript е един от езиците, които всеки програмист трябва да знае, защото всеки програмист, ако пише нещо в web среда, той ползва JavaScript. Но някои са специализирани JavaScript front-end developers, например, те пишат на React, на Angular, на Vue, на различни такива фреймворци за front-end, или пък на чист HTML, CSS и JavaScript front-end. А някои са сървърни програмисти, те наречените Node.js, Express, те наречения Mean Stack, има и други стекове, т.е. съвкупности от технологии, но най-често се ползва Node.js с Express и вече някаква база данни, дали ще е Mongo, дали ще е MySQL. Разбира се, яко функционално програмиране и от време на време обектно-ориентирано програмиране, въпреки че в JavaScript той така се ползва по особен начин. Има ги същите концепции, но реализацията не е като в, примерно, C-Sharp. Така, JavaScript казах, че се ползва от всички. Т.е. ако ти си C-Sharp developer, ами трябва да знаеш малко JavaScript. Ако ти си JavaScript developer, ами трябва да знаеш много JavaScript. При всички положения трябва да знаеш да програмираш, за което няма разлика съществена между езиците. Тя е синтактична, тя е захар. Нали? Както няма голяма разлика дали ще караш бус, или ще караш трабант. Все е превозно средство, все има газ, спирачка и така нататък. И трябва да разбираш как се шофира. Така, PHP е също една от топ 5 от най-търсените технологии и в България и по света. На PHP се правят обикновено сайтове, правят се примерно WordPress, всички сайтове, но отдолу е PHP. Най-често се ползва с база данни MySQL, много често се ползват разни фреймворци, като Laravel, Symfony, и много други има такива фреймворци, се наричат. Това са цялостни така, съвкупности от инструменти, средства, класове и така нататък, които ти казват как се правят определени неща. Примерно как се прави логин, как се прави достъп до базата, как се прави, да кажем, авторизация и така нататък, така нататък. Разбира се, един PHP developer трябва доста добре да разбира от фронтенд технологии, т.е. от HTML, от CSS, от JavaScript, от CSS frameworks, от grid системи, от Ajax, от REST и подобни неща. И разбира се, трябва да разбира от OOP, защото няма как да учи PHP framework без OOP, защото те са обектно ориентирани. Трябва да поназбирва от функционално програмиране заради JavaScript и заради до някъде заради PHP-то, и трябва да разбира от софтуерно инженерство, защото всички ползват GitHub и шута, задачи, тракери и така нататък, така нататък. Някакви методики като Scrum, примерно, срещи, начин на комуникация и така нататък. И има и много други езици и платформи, но те са по-малко използвани. Може би на шесто място е C++ платформата. Тя е доста трудна, не я препоръчвам за начинаещи по никакъв начин. Тя е за, как да кажа, за по-смели, за по-кораи програмисти. Препоръчвам да имате опит. Swift е за iOS, т.е. за програмиране за Apple-ски телефони и Apple-ски за Mac-ове. Go е интересен език, той е като C++, но е по-лесен и по-ефективен. И Ruby е интересен език, той прилича малко на Python, но малко.
и е предимно за веб разработка. Има много езици и платформи, но отново напомням, че тези езици и платформи съдържат ето тези 25% от уменията. Това е много малка част. Значи, когато учите програмиране, се учите да пишете. И сега ще ви го докажа. Отварям един портал за работа. Да кажем, отваряме Job.bg. Я да видим има ли въпроси вече. О, супер! Ще ви отговоря след малко. Отваряме и пишем някакъв, примерно, некъде. Пишем какво търсим. Категории, търсим IT, разработка и поддръжка на софтуер. Ето. И казвам затвори. И примерно ключова дума ще напиша junior, т.е. стартираш в професията, въпреки че такива професии има малко. Junior Software Developer. Абсолютно на произволен принцип, пока извадих една такава обява. Не съм я гледал, не знам коя е тая фирма, не ме интересува. Но вижте какво предлага, това не ме интересува, защото когато търсите работа, вие гледате да започнете. В началото, дали има фитнес и спортни карти, е последното нещо, което трябва да ви интересува. Да, като имате 2 години опит, тогава сте в позиция да избирате и така. Какво искат? Добро разбиране на обектно-ориентирано програмиране. Разбиране на Java или C Sharp. Забелязвате ли? Те дори не търсят джавар, те търсят някой, който може да програмира. Както ви казах, езика за програмиране няма значение. И това работодателите го знаят много, много, много добре. Само, че вие не го знаете, защото сте начинаещи и някой ви е казал, ами аз трябва уча Java. Не, вие трябва учите програмиране, пък Java е помежду другото. Java е инструмент. Вие не се учите на умението Mercedes, вие се учите на умението каране на кола. А Mercedes ви е превозното средство. Така, разбиране на бази данни, Web Services, да ви превеждам ли ето тук. Значи, какво искат? C Sharp, ама .NET Core се подразбира и Visual Studio, защото те вървят винаги в комплекса с C Sharp. Бази данни, видяхте ли го? Видяхте го. SQL Server е вид база данни. Нали? Може и да е друга, може да е Oracle, може да е MySQL и така нататък. И езика SQL. Тоест, ето, той е първия ред и ето това нещо до тук. Всичко, което написах аз, едно към едно, го искат за позиция Junior Developer в тази фирма, която изварих на абсолютно случайен принцип. Така, Development Methodology. Какво искат да кажат? Искат да кажат, че ето това нещо, за което ви обяснявах. Че трябва да разбираш от задачки, от GitHub, от Source Control система, къмитване, форкване и всякакви такива неща. Web Services. Какво имат предвид? Аз тук съм го написал по друг начин. Ajax и REST. Това е всъщност, което искат от тебе. Цялата концепция, как клиента си поиска някакъв веб сервис, подава му параметри, той връща някакви данни. Тия данни са във вид на прием JSON или XML или някакъв друг формат. Така, University Degree in Computer Science or Equivalent. Сега, какво означава това? Означава, че е предимство, ако си завършил, примерно, да кажем, хубав университет или долнопробен университет, или кощей, дори и УНСС, в компютърна специалност. Не защото там са те научили, а защото това показва, че все пак 5 години си учил в тая област, т.е. не си учил журналистика. В смисъл, нали имаш някакъв бекграунд или еквивалент. Какво иска да ти кажат? Или софтуни. Или някой от софтуерните академии. Това иска да ти кажат тук. Опит с четене и писане на спецификации. Това го причислявам към ето това умение, което в софтуни развиваме. И Team Player with Customer Focus. Това е изискване, което мога да напишат, но не мога да измерят. Значи няма как да си Team Player, ако до сега не си работил, нали? Въпреки, че може да си спортувал в училище и пак да го имаш. Strong Logical Thinking and Problem Solving Skills. Спомняте ли си на кое мапва това? Това мапване е тези 25%. Ето това иска да ти кажат. Ето това. Алгоритмично мислене. Така. Забелязахте ли, че ето това първото умение не го пишат? Вие вярвате ли, че ако не можеш да работиш с променливи или не знаеш какво е масив, ще вземат? Не, няма да те вземат. Но то се подразбира. Значи, за да имаш ето това първото, то онова ето умение едно да кодиш, то се подразбира. Тоест, никой, когато търси преводач, не иска, не слага в обявата, нали, че трябва да знаеш английската азбука. То се подразбира. Тоест, какво ви показвам? Показвам ви, че това, което аз
ви обяснявам, че един програмист трябва да знае като знания и умения, се потвърждава напълно, на 99% сигурно, от обявата за работа. Сякаш тая обява се ми е взел от... Сякаш се е писали по тези слайдове. Нали, той, който е измислял, сякаш ми е гледал, нали, презентацията. Истината е, че тая обява аз абсолютно за пръв път я виждам. Никога не съм отварял тая страница до този момент на лайвстрима. И всъщност аз много добре знам какво търсят работодателите, защото работя всеки ден, защото съм работил в софтуерни фирми десетки години и защото всеки ден идват фирмите и казват: намери ми програмист, ето това са ми изискванията. Това са хора. Това е положението. Това е, което трябва да знаете. Сега, единственото, което го нямаме, е Salesforce и Apex. Това са зачукани технологии, които са специфични за точно тая позиция, където те търсят. Тоест, ако вие работите в автомобилната индустрия, ми ще искат някакви OBD2, примерно, което е специфично за автомобилната индустрия. Това Apex е специфично за друга индустрия. Това Salesforce е, например, ERP и CRM индустрията, където нещата са доста тежки, но това е плюс. Никой не очаква да го знаете. Искате ли да отворим още една обява или да кажем напред? Ето, Junior.net Developer. Просто да видите, че долу-горе нещата са такива, каквито ви ги обяснявам. Тук обясняват за SBTech, това е една от фирмите, които са на пазара. Какво искат? 6 месеца опит като софтуерен разработчик. Откъде ги имате? Ами, вие ако сте учили 2 години в софтуни, вие имате 6 месеца опит като софтуерен разработчик, защото сте правили по няколко пъти проекти. Тоест, това го мачвате. Или вие може да сте си правили проекти в GitHub. Ще покажа и за това. Трябва да знаете .NET Framework, C-Sharp, SQL, JavaScript, jQuery и Ajax. Опа, тук ето тези работи, нали? Дето си ги говорихме. Ето тези. Бази данни споменаха Ajax, вълшебната думичка, демек, ето това имат предвид. Трябва асинхронно програмиране, видяхте ли, само че тук са го написали мултитрединг. Дизайн и анализ, обектно ориентиран анализ и обектно ориентиран дизайн, това е в секцията обектно ориентирано програмиране. Макар че е някакси по-високо ниво. Работа с XML и Web сервиси, значи това пак е в ето тази част. REST е пример за web сервиси. Един от стандартите за web сервиси. Трябва да разбираш от качествен код, нещо, което в софтуера постоянно правим. Юнит тестване, разбира се, на това наблягаме и на бекенд, и на фронтенд. Това са професионалните модули, много се набляга на тези неща. Да имаш комуникационни умения, т.е. да не си темерут, и да имаш добър английски. Това искат. Предимства. Не е задължително. Mongo, опа, едно от нашите неща. React, опа, едно от нашите неща, ред ви споменахме. Е, сега, ето това не го учим в софтуни, признавам си. Orleans и AKKA, фреймворците и моделите не ги учим. Redis и Memcache не ги учим или поне не сме ги... Това са малко вече nice to have. И така нататък. Просто искам да ви покажа, че това, което го говоря, не е bullshit. Това е стандартът за индустрията, за джуниор девелопер. Говоря за джуниор, т.е. човек, който предстои да започне първата си работа в сферата на програмирането. Добре, разказахме си за езици и технологии, разказахме, че тези езици и технологии винаги вървят заедно един с друг. Т.е. никога не пишем само на JavaScript. Забележете, че те искат C-Sharp, обаче искат и C-Sharp, обаче искат и Web сервиси, което всъщност искат и JavaScript. Забелязвате ли? Ето ви три езика. C-Sharp, SQL и JavaScript. Абсолютен минимум. Тоест, няма такова нещо като C-Sharp програмист. Има програмист. И той в частност е, нали, с силен C-Sharp и знае по-малко JavaScript, по-малко от другите неща. Нали. Няма такъв програмист, който знае само един език. Отдавна мина това време. Нали, той е било преди 30 години. И така. Все пак, какъв е пътя към програмирането? Ако изберете системата на софтуни, искам да кажа, че тя не е единствената, нали, има и други софтуерни академии, може да учите по книжки, може да учите по туториали, но ние сме просто най-добрите, ние сме наистина мерцедеса в тая работа. Образованието за софтуерни инженери и аз лично пламенно ви препоръчвам да поемете по системата на софтуни. И разбира се, това го казвам на всички мои приятели и на всички хора, на които искам да имат добро бъдеще. Нали? Тук не е идеята да се рекламираме нашите ябълки, защото били най-добри.
Нали? Ние не сме най-добри във всичко, но в програмирането сме истински добри. Нали? Може и да има в роботиката по-силни от софтуерни школи, да, но в много от нещата трудно ще се намери. И така, в софтуерни общо взето започваме с основи на програмирането. Около 2 месеца, събота и неделя се провеждат тези курсове, присъствено или онлайн, безплатно, с на 0 лева. След това има един приемен изпит и след това се учи тех модула. Това е основата. В тех модула развиваме уменията на програмиране и да решаваме проблеми. Както видяхте и в обявите за работа, това се търси. Софтуерни технологии и веб технологии като ново така начално концепция за MVC, концепция за веб разработка, HTTP, формички, HTML и така нататък. За 4 месеца, т.е. за първата половин година, ние вече имаме понятие от програмиране и софтуерни технологии и може да изберем на къде да поемем. Например, да поемем към JavaScript разработчик или към да кажем фронтенд разработчик или да кажем към бекенд с C-Sharp разработчик и така нататък, така нататък. Следващите 4 месеца ние поемаме по следващите 3 броя по 4 месеца, най-често, ние, следващата година, т.е. зависи от професията, ние учим технологии и професионални неща. Т.е. ние учим едновременно концепции, примерно сървърно програмиране или фронтенд разработка или примерно view системи и учим конкретно вече HTML, CSS, да кажем, Single Page Application, Ajax, Web Services, JSON, jQuery, JavaScript малко и така нататък. Или пък учим яко JavaScript, защото сме записали JavaScript професията. И лека по лека в професионалните, значи ако първите два модула изграждат първите 50% от уменията, то не е точно, защото може би те изграждат 40% и тук са другите 60, нали? Защото част от тези знания са тук. Но общо взето, ако ги, нали, бяха 4 умения. Тук е първото умение, тук е второто умение и тук са третото и четвъртото умение. Второто умение беше да решаваме задачи, да мислим, умението да кодим първото, умението да мислим второто, да разбираме концепциите и фундамента и да разбираме вече конкретни технологии, примерно Entity Framework или примерно Spring MVC, Spring Data, примерно и т.н. и т.н. Там. Това нещо може да го видите в друг начин визуализирано. Тая страничка е доста хубаво направена. Значи имаме учебен план, започва се с Entry модула, който е между 2 и 3 месеца, два пъти седмично. И тук се учите да кодите, нищо друго. Кодене, писане на задачи, кодене, кодене и до някъде изграждане на алгоритмично мислене. Тук учите малко технологии и малко и повече алгоритмични мислене, структури от данни и така нататък, тех модула. То е още 2 месеца, 3 пъти седмично, по 4 часа. Тоест, тези двете работещ човек без никакъв проблем може да си ги изкара, стига да отделя достатъчно време събота и неделя или поне вечер и така нататък. При професионалните модули за работещ е малко по-трудно, възможно е, но така, защото той е вече 4 пъти седмично и всъщност са по няколко модула. Тук са фундамента на C-Sharp и .NET разработката, тук са C-Sharp Database, работа с SQL Server, с база данни като концепция и връзката между C-Sharp и Entity Framework. Изберете C-Sharp професията. Тук са четирите основни професии. .NET Developer, Java Developer, PHP Developer и JavaScript Developer. Само Python Developer го няма тук. Той се предлага като отделна професия, не част от тези четирите основни. Нали, както и C++ Developer и другите, примерно Machine Learning Engineer. Така. И следва, значи това е нормалния flow. Значи, 2 месеца тук в основния модул и след тия 2 месеца разбираме, абе, ще го бъде ли? Отдава ли ми се, харесва ли ми и така нататък. Следват 4 месеца тех модул, тук вече навлизам и почвам вече да съм чувал за MVC, да съм чувал за база данни, да съм чувал за SQL заявки, за Select и така нататък, и така нататък. Тук вече усвоявам истински умения в дълбочина.
докато другото е навлизане. Така и обикновено избираме един от траковете. Тоест ние учим или за JavaScript developer, или за PHP програмист, web developer, или за JavaScript developer, или за C-Sharp developer. И ако изберем да кажем C-Sharp, минаваме през фундамента на .NET програмирането и технологиите, след това през фундамента на базата данни и връзката му с C-Sharp езика и в фундамента на web програмирането и най-накрая JavaScript frontend, защото е част от много обяви за работа. Евентуално дори и без това може да почнете работа, но ние така подреждаме модулите, че да имат смисъл, т.е. да ги карате по начин, по който тук между другото е изпуснат в джавата Fundamentals, нещо е грешка в сайта, има още един модул. Има, както има C-Sharp Fundamentals, тук трябва да има Java Fundamentals. Не знам защо липсва нещо, се е щупило. JS Core и PHP Web, вижте, тая професия и тая са по-кратки. Те са само по 2 семестъра, т.е. 8 месеца. 8 месеца за JavaScript и PHP и с един семестър повече, 12 месеца за другите две професии и отделно, нали, входния модул, който е между 1 и 3 месеца. Зависи как ще го запишете, зависи в кой момент ще го запишете и така нататък. И долу-горе това е учебната методика и концепция на SoftUni. Сега, въпреки, че много хваля SoftUni, моята основна задача е да ви дам концепции, да ви дам знания и разбиране на това как се става програмист, а дали ще изберете SoftUni, това си е ваша работа. Деца вика, ако искате да ви излезе ефтино, вземете едни курсове в Udemy, по 5 долара, по 10 долара, ще ви излезе по-ефтино от SoftUni. Сега дали ще научите същото, дали ще ви е по-лесно, съмнявам, но не мога да кажа, че са има още курсовете. Мога да кажа, че SoftUni има по-добра методика, по-добра концепция във времето, какво учиш, кога учиш, как го учиш, в каква учебна среда попадаш, отколкото Udemy. Възможно е някои от курсовете на Udemy дори да са по-добри от някои от курсовете на SoftUni. Абсолютно възможно. Това е мултимилиардна компания, която наистина разполага с невероятен ресурс. И така, как се става програмист? Ние сме описали всичко това много детално ето тук в Developer Guide. Ако цъкнете на блог и наръчник за програмисти, тук е обяснено как да става програмист. Какво означава програмист? След това има за различните видове програмисти, за четирите вида умения. Виждате ли ги? Умението да кодя, умението да мисля, умението да разбирам от концепциите на разработката и вече конкретните технологии и езици. Има различни видове програмисти, фронтендъри, веб девелопери, примерно тук е обяснено какво означава веб девелопер, какво означава бекенд, фронтенд, пък ембедед, пък за контролери, пък интернет автикс, пък машин лърнинг, пък гейм девелопер, пък дейтабейс девелопер, но всичко това са видове девелопер. Общо заето, това, което ни учим в SoftUni е по-малко от всички и по-много от конкретните тия, които най-много се търсят. Например, Web Developer се търси най-много. Така, колко време отнема, ми зависи дали си напълно начинаеш. Ако си напълно начинаеш, от 1 до 3 години учене всеки ден по долу-горе е казано 18, по 20 на часа на седмица. Сега зависи, наистина много зависи. Колкото имаш, повече е по-добре. Тоест, ако нямаш друго занимание, абсолютно предпочитам по цял ден, по 10 часа и неделя, нали? Деца вика и на празници, да програмираш. И така за една година ще се справиш. Ако ходиш на работа и гледаш две деца, и имаш ипотека и т.н., ами по-бавничко, за 2 години ще се справиш или пък няма да се справиш, не да знам, може ти дойде повече. Откъде да започна? Ами може да се научите по курсове и разни уроци, може да търсите в YouTube видеа, може да си намерите разни академии, както споменах Udemy примерно или Puro сайт т.н., които са по-лош вариант от SoftUni, но все пак ги споменавам, не искам да, как кажа, да ви кажа, елате в SoftUni, всичко друго е зле. Не, много хора са станали програмисти без да дойдат в SoftUni. Ни просто им даваме лесния начин, хубавия начин, работещия начин, доказания начин, където десетки хиляди вече хора го минаха и успешно. Така, с много практика става. И нали, може да учите и присъствено онлайн, има различни професии и най-накрая крайната цел е обикновено да станете програмисти, да имате кариера. Има различни видове програмисти, как се става програмист, ами освояват се базовите умения за програмиране, след това се изгражда алгоритмично мислене, след това се овладяват базовите така
фундаментални неща, като примерно обектно-ориентирано програмиране, структура от данни, функционално, операционни системи, бази данни, веб технологии и т.н. за които спомена вече, езици и софтуерни технологии вече, тук вече езика за програмиране има значение за тия последните 25%, а нали, тук има доста професии, които са описани малко по-детално и тук стана дума, че има различни, как кажа, подпрофесии на програмиста. Програмист, ама програмист на игри. Нали? Това е трудно, тук е яко математика ви трябва. Или програмист, ама на мобилни приложения. Нали? Тук ви трябват определени технологии, примерно на Android там фреймворците или на Apple фреймворците. Освен това има и други професии, които не са програмист. Примерно системен администратор, или мрежар, или QA инженер, нали? Или Site AG, или Motion Graphics специалист, който пък е малко по-различно, или Digital Marketing. Това е също доста по-различно, но е пак е пак се води IT професия до някъде. Дигитална професия, по-точно. Програмист става обзето между 1 и 3 години учени всеки ден. Баш шампионите могат и за половин година, но те да кажем се занимавали като ученици или нещо друго. Аз го равнявам това на 3000-4000 часа практика. Защото ако 1 година има 365 дни, нали, по 8 часа може да посмятаме малко тук с един калкулатор. 365 дни, айде 350 дни и сложим, защото все пак ще почиваш нещо, по 8-10 часа, по 10, 3500 часа. Тоест, ако 1 година се посветиш и се занимаваш само единствено с програмиране на маяко, ставаш програмист, което е супер, защото за да станеш лекар ти трябва 7 години, нали знаете? А нашата професия е по-добре платена от лекарската, в България говоря, по-лесна е и се овладява за по-малко време. Просто давам пример, нали, ако имате 3 години по, да кажем, само съботите и неделите, което са, нали, са 50 го... Да, май казва, че се реконектна, да не се е изчупило нищо, за да продължим нататък. Така, и какво получаваме? Това е колко време ви трябва. Значи, ако си напълно начинаеш за 2 години е нормално. Ако си напълно начинаеш и работиш, има може и 3 години да отиде. Ако имаш много време и нямаш, нали, други ангажименти, нямаш деца, нямаш, нали, да знам, да учиш в университета, примерно в УНСС, защото си бил глава и си се записал там, или защото не си знаел, че ти е интересно да програмираш, нали, тогава ще ти трябва повече време. Тоест, ако можеш да отделиш цялото си време, 1 година е напълно достатъчно. Това означава и 350 дни по 10 часа. Ако можеш да отделиш по, нали, 1 събота и неделя, 2 по 10 часа, или събота и неделя плюс вечер по 20 часа на седмица, ми става 2 години. Това е долу-горе. Ако можеш да отделяш по-малко, по-малко. Така че как да стана програмист? Първо, много важно. Опитай дали програмирането е за теб. Това, че е готино, това, че има обяви за едни хубави пари, това, че имаш приятели, които са програмисти, това не означава, че е за теб. Има професии, има хора, има типове, натура, характери, психология и така нататък, които просто не пасват за тая професия. Примерно аз имам един приятел, който е много умен, но той иска да работи с хора. Той ми обяснява, аз не мога цял ден да стоя пред компютъра. Това не е за мен. Почва, учи, решава ги задачите, отдава му се. Харесва му. Обаче той вика, аз не мога да стоя цял ден пред компютъра, на мен ми трябва да работя с хора. И какво прави? Работи като търговец. Ами това е за него. Това му е признанието. Как да разбереш дали е за теб? Най-лесното. Препоръчителният начин. Запиши се на безплатния курс в Софтуни. Без пари бе отиваш, дават ти ментор присъствено, онлайн, както искаш. И пробваш. Пробваш. Харесва ли ми или не? Защото някои отиват и ще ставам програмист, защото било добре платено, защото не знам с какво, той понятие си няма за какво става дума. И като види, че трябва да се учи, като види, че трябва да се мисли, като види, че трябва, нали, висока концентрация за дълго време, да стоиш пред компа много време, не става. Добри индикации е, например, ако си геймър. Ти те или иначе стоиш пред цял ден пред компютъра, много вероятно да ставаш и за програмист. Много, много често геймърите стават програмисти. Или ако си някой такъв маниачен в компютъра, и те или иначе се занимаваш, макар и не с програмиране,
много добра предпоставка да станеш програмист. Ако си инженер, някой, който така или иначе се занимава с техника, примерно ремонтираш коли, ремонтираш климатици, монтираш строителен инженер си, нали? Много добър вариант. Но пробвай, пробвай, безплатно. Или не дей да пробваш при нас, пробвай на друго място, намери си един туториал в интернет, почни по някоя книга, гледай видеа, нали? Има много варианти, не е нужно да дойдеш в софтуер. Ние сме просто най-добрия вариант, но това си е нашето мнение, нали? Може някой да е на друго мнение. И виж, по време на това, като почнеш да решаваш задачки, да пишеш разни програми, кодчета, да си играеш, абе, запалваш ли се? Кефи ли та? Защото аз съм ходил на баскетбол, ма нима кефи. Ходил съм на балет, ма изобщо нима кефи. Не е за мен, разбираш? Не се запалвам. Не харесвам опера и балет. Хорил съм. Ама откъде знам, че не харесвам опера и балет? Защото съм хорил и съм пробвал. Нали? Аз не съм за оперно пеене. Нито ми харесва, нито ми се отдава, нито имам желание да го науча. Еми, ако ти си роден да си готвач, няма да станеш програмист. Не е за теб. Това е на сила. На сила не става. Значи, харесва ли ти това? Пали ли това? Това е индикацията. Значи, ако почнеш да решаваш задачи в 5 след обяд и в един момент видиш, че е станало 3:30 през нощта и дори не ти е хрумнало, че си гладен и че се пи вода и не си ставал до кенефа, ето това е отлична индикация, че явно тая работа те запалва. Ако не е така, това не значи, че не те пари, но просто ви давам един крайен случай. Значи, на всеки му се е случвало да хване една книга, да почне да я чете и да не иска да спи, да не иска. Толкова много се е запалил, толкова много се е заребил, толкова много му е интересно, че не иска никой да го безпокои, иска само и само да чете, нали, докато не я свърши. По същия начин може да се случи с програмирането или може да не се случи, за съжаление, да не ти харесва. Второто, другото нещо, значи палиш ли се и харесва ли ти, това всеки го усеща. Значи, ако ти го правиш с голям кеф, с голямо удоволствие, с голямо желание, вманячаваш се, нали, много бързо, запалваш се, харесва ти, стоиш по цяла нощ, забравяш да ядеш, забравяш колко е часа, нали, и така нататък, така нататък. Ако това са все добри индикации, че най-вероятно ставаш за програмист и че това е за теб. Отдава ли ти се? Тоест, много ли те мъчат тия задачи? Нали, ако примерно всичките ти колеги с лекота разбират материала на теб, ти трябва по 1 час да разбереш нещо, което те го разбират за 5 минути, ами това е лош знак. Това означава, че трябва да вложиш много повече усилия от тях. Което не значи, че няма да станеш програмист. Аз съм виждал как прост човек става, откровено прост човек става програмист с много, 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 много усилия. Да, той става за 4 години, не за една, обаче става. Тоест, ако имаш достатъчно усърдие, това се е просто занаят. Научаваш го. Да, може да не станеш най-добре в програми света, но ще станеш достатъчно, че почнеш работа. И така, задай си въпроса, като почнеш да програмираш, а аз това мога ли го правя по цял ден години, наред, че ми е кеф ли? Защото ако няма ти е кеф, това не е добра идея. Ако теб не ти е кеф да работиш като продавач на пазара, или ти е кеф да програмираш, ми и двете не са за теб. Стани готвач, гледай деца, карай такси. Има и други професии. Така че програмирането трябва да пробваш дали е за теб, трябва да го усетиш. Дали те разпалва, дали ти харесва, дали ти се отдава, дали би го правил с кеф, с удоволствие, с радост, години наред и наистина с така запалено, вдъхновено и така нататък. Добри индикации вече ви казах. Забравяш да спиш, забравяш да ядеш, запалваш се, нощно време си мислиш на сън за трета задача, как ще се реши и така нататък. Това са добри индикации, че вероятно имате тая жилка, тая, нали, предразположеност да станете програмист. Това е първата стъпка. Всеки трябва да я мине. Всеки, който иска да стане, да влезе в IT професията, трябва да мине тая стъпка. Най-добрият начин в България е безплатният курс на софтуер. След това предстои здраво учене. Ако някой си мисли, че става лесно, не става. 2 години средно по 4 часа на ден или 1 година по 8-10 часа на ден е напълно достатъчно, за да започнем работа. Това не означава, че ставаме добри програмисти, ставаме програмисти на начално ниво, толкова, че да започнем работа. Което хич не е малко, между другото. Нали, това е крайната цел. Аз винаги питам хората, вие за какво сте тук, като ми дойдат на курса, и те казват, ние сме тук да почнем работа. Питам ги, ако може без да учите да почнете работа, кой ще почне? Ами 90% искат да почнат работа без да учат. И понеже първото е невъзможно,
избират второто. Еми, сега ще учим. Какво да правим? Нали? Нали, повечето хора искат да взимат пари без да бачкат, ама понеже не става, еми бачкат, нали, по същия начин. Така че, здраво, здраво, здраво учене. Вълчаква, но не толкова здраво, че нали, да някои хора изпадат в крайност. Казват, е, аз сега трябва ли да се зарежа гаджето, защото нали, ще уча програмиране. Ами не, просто няма прекарваш 10 часа с нея и един пред компютъра, а наобратно. Или 2 часа с нея. Ще балансираш приятели, работа, роднини, деца, ангажимента, съпрузи, гаджета и така нататък. Не е нужно да ги зарязвате, но трябва да отделите минимум по едни 4 часа на ден. Средно, нали? Може да, това да е ударно събота и неделя по 14 часа, ще отделя и нищо друго. Или пък, според как се случи. Година 8-10 часа. Ето тук в сайта сме ви го разписали доста добре, доста детайлно. За колко време? 3-4 хиляди часа. Сега, дали ще е за една година, дали ще е за половин година по 18 часа на ден, също е вариант, нали? Ако може да го издържите и има кой да ви храни и нямате други ангажименти, също е вариант, но това е долу-горе. От 3 до 4 хиляди часа е достатъчно, за да добиеш начално ниво, така че да стартираш работа. Първата си работа в тази професия. Много, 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 много проекти, много практика. Практика всеки ден. Писане, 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 писане. Нашата професия се учи чрез правене. Няма друг начин. Нашата професия не е теория, не се учи с гледане, нищо, сега ви гледате някакъв стрим и се забавлявате, нали? Надявам се, на моята простотия. Но става с писане. Ако не седнете да пишете, пишете, правите, практикувате да ви гръмне, да го поправите, да го щупите, да го направите грешно 8 пъти на 9-я път правилно, няма да се научите. 3000 часа трябва да практикувате. Както, нали, шофьор се става, ами трябва ти стаж на волана. И да гледаш филми, и да четеш книги, не седнеш ли в колата да покараш, не става. Точка. Искаш да се научиш да караш ски, това е умение. Трябва да караш ски, да падаш, да ставаш, да се удариш, да се превъртиш, да псуваш, да си напълниш гушата с сняг и ръкавите, да ти падне ската на 600 метра нагоре и да я търсиш. И така, лека по лека, докато задобреш. Същото е в програмирането. Практика, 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 писане, кодене, правене, действане всеки ден. Колкото можеш повече, толкова по-добре. Значи, ако тук пишеш, че 4 часа на ден е достатъчно, това е абсолютният минимум. Не е достатъчно. Тоест, не е най-добрият вариант. Най-добрият вариант е по 12, по 14 часа на ден. Но не всеки може да си го позволи. Плюс това не всеки е чак толкова асоциален, защото 14 часа на ден означава какво? Няма време за приятели, няма време за роднини, няма време за семейство. Нали? Което според етапа на живота ти, ако ти си първи курс или втори курс студент, може да си го позволиш. Ако си с две деца, нали? И имаш ипотечен кредит за апартамент, може и да не можеш да си го позволиш, тогава вариантът ти е по-дълго време, по-малко часове. И така, запомнете, че за да станете програмисти, по един или друг начин, дали през софтуер или през друг начин, от книга или по друг начин, ви трябва да научите да натрупате четирите ви да основни умения. Писането на код е първото, не може без него да продължите напред, т.е. стопер за останалите три, а това са 20% от уменията. Трябва да се научите да пишете код. Като ви кажат, напишете програма, която въвежда 5 числа и ги сумира, трябва може да го направите в рамките на 2 минути. Ако не можете, значи ви това умение го нямате. Така. Алгоритмично мислене. Като ви дадат задача, да измислите как ще се реши. Примери много ще дадем по-нататък, ако се запишете и учите при нас или където и да учите, ще ви трябва алгоритмично мислене. Ако ви кажат, намерете най-дългата поредица от еднакви числа в една редица числа, които идват от конзолата, ми ви трябва да измислите алгоритъм. Трябва да измислите стъпки, концепции, променливи, какво ще ползвате, какви цикли ще завъртите, как ще го правите. Така, фундаментални знания за професията, това е голям обем, разнородни знания. Нали? Има малко ОП, малко софтуер инженерство, малко структура данни алгоритми, малко технологии, малко интернет, малко кое как работи. Това първите две са някак си основа и трябва, аз ги препоръчвам точно в този ред. Това и това и другите две, те се учат обикновено паралелно, заедно. Тоест, сядаме да учим Java и Spring, покрай нея научаваме какво е HTTP Web Service и Frontend и Backend и
покрай нея научаваме и директно Spring и MVC-то и там Spring Data и Hibernate и работа с примерно MySQL и така нататък. Така че езиците за програмиране и софтуерни технологии, фундаменталните знания от умения, това са професионални знания. Първите две, ето тези ги наричам фундаментални. При всички положения трябва да ги имате и четирите едновременно, за да отговорите на ето тези обяви за работа, които сега гледахме. Те описват ето тези четири неща. По един или друг начин, като това първото не го споменават, но то се подразбира. Пак да кажа, ако обявата е за работа за преводач на английски, никой не ти казва, трябва да можеш да пишеш изречения, трябва да можеш да четеш на английски, да пишеш на английски, да знаеш азбуката, да разбираш от буквици и т.н. Това се подразбира. И така, как се започва работа? Много хора казват, е, отварям обявите и там пише, че трябва да имам 6 месеца стаж. Разбира се, че трябва да имате. Абсолютно, че трябва да имате. Аз не бих взел човек, който няма 6 месеца стаж. Голямата дълбока заблуда е, че вие си мислите, че 6 месеца опит означава аз да имам трудов стаж на трудов договор в софтуерна фирма 6 месеца. Не, не е така. Ако ти си учил и докато си учил си правил 6 месеца практически проекти, например си направил един мини Facebook или един мини Twitter и си работил с бази данни, с source control и с примерно някакъв web framework и с Ajax и с REST Service и правил автентикация и така нататък, така нататък, ти имаш този стаж. Тоест, връщаме се в обявата за работа. И тук ти кажат 6 месеца опит като софтуер девелопмент. Ако ти си прекарал 2 години в софтуни и си направил 6 практически проекта, ти показваш тях и казваш, аз 6 месеца съм правил проекти, ето ми кода в GitHub и така нататък и така нататък. Показвам пример. Колежката Яна Славчева, която учи в софтуни, има портфолио. Когато тя отива на интервю за първата си работа, показва ето това. И казва, аз разбирам от Angular. Знаете ли защо? Защото съм правил ето този проект. Ето този проект. Аз тя го е правила. Даже тук има заданието. Е, чакаме да зареди, че GitHub е малко бавен. Тя е написала, е, той е проект, което е едно приложение. Тук е сайт за обяви. Продавам си телефона, продавам си къщата, е такива обяви. Тя този проект го е правила. И може да ти отвори кода и да каже, ето аз съм написал ето този JavaScript и да обясни кое как работи, па тия контролери, па рутери, па не знам си какви неща. Тоест, в автобиографията на това момиче не стои аз разбирам от JavaScript и разбирам от Angular, а стои аз имам доказателство, че разбирам от това нещо, защото съм написала ето този код. И тук може да се види, нали, ето това нещо, колко време го е писала. Тоест, тук може да се види ето това и да се види, че този код не е написан наведнъж, а е написан на много пъти, по малко парчета от логовете и да се види, че и плюс само да питаш това как работи, защото нали, тук не говоря да си направиш фалшив профил и да откраднеш чужди проекти. Много бързо ще хванат. Така. Откъде знаем, че тя разбира прямо от MVC Frameworks? Ми дайте да видим. Правило е някакъв, някакви задачки, както се вижда, това е на C-Sharp и е правило и такива неща. И тя може да ги обясни как работят и защо тук така се прави с Primary Key и как се мапва в Entity Framework и така нататък. Тоест, за да отидеш на работа, ти трябва е такова нещо. Това нещо е доказателство не на 6 месеца, а дори на година опит. Тоест, ето този линк в нейната автобиография CV съответства съвсем изцяло и напълно на ето това изиска. Това обяснявам. Защото много хора казват, ама фирмите искат опит, а пък аз нямам опит, защото никоя фирма не ме взема да натрупам опит. Не. Опитът се натрупва извън фирмата, докато се обучаваш. Това е принцип. Показваш своите умения, ама не ги твърдиш. Аз разбирам от Python, от Java, Не. Ако разбираш от Python, покажи ми последните ти три по-сериозни проекта над 10 000 реда код. Ако аз те интервюрам, това ще искам. И ако нямаш такива, аз задрасквам от CV-то ти. Тоест,
Как доказваш умения? С код, с проекти. Нормалният начин 2019 година е профил в GitHub, където има тези проекти, където има логове, където ти го кажеш, че това си го написал и по време на интервюто ти разказваш за всеки един проект, как си го направил, с какви трудности си се сблъскал, какви технологии си ползвал, как се прави и така нататък. И разбира се, можеш да почнеш сам или през кариерния център на софтуни, ако учиш в софтуни и така нататък. Това, на което иска да ви обърна внимание, са няколко неща. Че фирмите търсят умения и опит доказани, а не знания. Те не искат да си чувал за Python, те искат да си направил проект от 100 000 реда или от 10 000 или от 15 000 реда на Python. Те това искат. Ако ти това си го направил, ти си го научил. Тоест, те не искат някой, който е ходил на курсове за шофьор или е чел правилника, там закона за движение по пътищата. Те търсят някой, който е изминал 10 000 км с кола. Това търсят. Как го доказваш? Правиш проекти. Дали ще учиш в софтуни, дали ще учиш в Юрим, дали ще учиш в Unicity, в Pluralsight, в Lynda, в някои от тук софтуерните академии, дали ще вземеш една книжка и ще учиш сам, няма никакво значение. Важното е да си писал. Ето този GitHub профил, знаете ли какво показва? Че това момиче, Яна мисли, че се казваше, така, това момиче, ако и видиш къмитите, ако и видиш нещата, Insights. Можеш да видиш, че тук не излизаше добре. Както и да е, можеш да видиш, че тя е прекарала десетки, хиляди часове и всъщност се натрупала въпросните 3000 часа практика. И тя съвсем спокойно минава за джуниор. Е, тя отдавна не е джуниор, защото завърши при 3 години и работи вече 3 години в професията, но тя беше джуниор. Аз се познавам. Та, моя призив към вас е, ако искате да пробвате програмирането, дали е за вас, да минете по лесния начин, да карате мерцедеса на обученията по програмиране, запишете софтуни. Разбира се, ние не сме единствените в Вселената, не сме единствените в България, смея да твърдя, че сме сред най-добрите, смея да твърдя, че сме много. Номер едно, че 67 000 души вече са пробвали, са натиснали този бутон и са ходили по курсове и са се обучавали. Много от тях са продължили напред, много от тях са се отказали, са решили, че не е за тях, но това е единия начин. Но запомнете, че програмирането е ето тези четири неща. Ще ги срещнете по един или друг начин всички обяви за работа. По някой път са премълчани да се подразбират. И програмиране се става с 3000 часа. Трябва да ги отделите. Не става. Както лекар се става с 7 години учене, програмист се става с година учене, здраво или 2 години по-лабо. Това е. Оставям за вашите въпроси това, което иска да ви покажа. И разбира се, въпросите предполагам вече сте ги сложили. Моята асистентка ги е записала тук. Я да видим. О, те са много малко. Страхотно. Добре. Започваме с първия въпрос на Пламен Димитров. Какво бихте ни посъветвали да стартираме? Как бихте ни посъветвали? Има ли начин да получим проекти, които да разработваме безплатно, с цел да натрупаме реален опит за проекти? Веднага показвам. Отивате в Facebook, в групите и отивате в Freelancers. Не знам защо се казва Grilance.bg. Отивате ето в тази група. Както виждате, има само колко бяха? 50 хиляди, 30 хиляди или не се спомням. 50 хиляди човек. И тук напишете. Аз съм програмист, някой може ли да ми даде задачка? Па и пари може да изкарате. Ще се намерите с лекота. Само, че внимайте, защото ще ви пратят 500 проекта. Това са 50 хиляди души. Всеки иска, всеки има някаква идея. Въпросът е да тръгнете с проект, който е по вашите сили. Аз бих ви препоръчал, къде ми отиде това бе, дето бяха въпросите, аз бих ви препоръчал да тръгнете с лесен проект, защото проектите от реалността няма да съответстват на вашите знания. Така че просто намисли си проект, примерно
мини Facebook. И си го напиши. Отделим от 3 месеца, 6 месеца, колко ти трябва и така нататък. Господин Наков, какво ми е мнението на Пловдивския университет? Еми, средно ниво, не от най-добрите, но в България не от най-лошите и като цяло университетите не са добър начин да станеш софтуерен инженер. Те са нещо, което не би го... Не е лошо човек да има више. Не, че ще ти даде работа, но ще ти даде приятели, ще ти даде студентски живот и такива неща, които не са за изтърване. Мнението за Пловдивския ми университет е, че е на средата. Не от най-добрите, не от най-лошите, но може би по-скоро от по-добрите, нали? Но примерно в МИ на Софийския е по-силен. Така че средно ниво, учи се яко математика, а има там една нова специалност, която е малко по-добре. Гледайте в нея да влезете, тя е с такива практици от индустрията. Но, нали, сравнение с софтуни на ниво програмиране не могат да се опрат на малкия ни пръст по никакъв начин. Както ние не можем да се опрем на техния малък пръст на тема математика. В Пловдивския университет са добри с математиката, ние в софтуни ние не сме. Просто ние имаме различна задача и затова не би трябвало да ги сравняваме. Нали се едно сравняваш, примерно, кола с багер. Кое е по-добро? Ами ако ще копаеш дупки, багера е по-добро. Ако ще ходиш, ще пътуваш, колата е по-добро. Така че средно ниво по-скоро е добър. От българските, нали, които като цяло се знае. В смисъл, за българското ниво е добре. Така, мислите ли, че изкуственият интелект или те наречения machine learning ще замести програмисти в следващите 15-20 години? Тук ще отговоря кратко. Абсолютно не. Абсолютно. Това е моето мнение. Знам, че има и други мнения. Но, значи, изкуственият интелект в момента е един балон, който се надува и има свръхочаквания, които няма да се сбъднат. Най-простите неща, които няма да се сбъднат, са self-driving cars. Този, да, частично някои коли ще карат сами, да. Те ще работят при специални условия, ще има специални магистрали с датчици, с камери, с какво ли не. И да, ще може. Но в общия случай, да караш през гората без шофьор, по пресечена местност, това е едните 30 години, 40-50 дори няма да го може. Така че машин лърнинга, вижте, има тенденция все повече неща да се автоматизират така, и все по-малко, нали, да трябва човешки труд. Това започна от един автомобил, един завод за коли, хванете. Там няма толкова много човешки труд. Нали? Малко коли се правят на ръка. Това го има. Процеса да сложим паралнята и да изхвърлим ръчните перачи, го има отдавна. Процесът да направим миялна машина и да махнем хората и да ни чини, го има. Обаче, въпреки това, трябва някой да опера с тия машини. Не всичко може да се автоматизира. Колкото е по-трудно едно нещо, например да си лекар, например да си психолог, например да си програмист, колкото е по-трудна една професия, толкова по-трудно ще се автоматизира. Ще се автоматизират по-лесните професии. Таксиджия, да кажем, машинист на влак, нали, защото там може да сложиш сензори и да кара самичък влака и така нататък. Добре, моето СУ е техническо, средно образование е технически, а в висшето образование не е. Това проблем ли е? Не е проблем. Това е кратки отговор. Както вече обясних, имаме много хора, които вече по някакъв начин минаха софтуни и те идват от абсолютно различни професии и образования. Факт, че ученици на 12 години успяват да завършат софтуни, означава, че те дори нямат образование. Факт, че хора на 40-50 годишна възраст успяват да завършат софтуни, макар и по-трудничко да се намират работа заради възрастта, не е проблем. Моя съвет е проблем. Просто пробвай и ще видиш дали е за теб или не е за теб. Добър вариант ли е да се учи паралелно Пловдивския университет с софтуни или няма смисъл да се губи време в държавния университет? Изискват ли фирмите висше образование? Това са два въпроса. Добра идея ли е? Ами като цяло е окей. Стига
Пловдивския университет да не ти изяжда твърде много време. Тоест, ако на теб ти остават по едни 4 часа на ден, 6-8, въпреки Пловдивския университет, карай го. Супер. Не мога кажа, че е абсолютно вреден. Нали? Ще учите малко математика, ще учите малко, може би, алгоритми, ще учите някакви неща с мисли. Не мога кажа, че е вреден. Но мога да кажа, че ако имаш 4 часа на ден и трябва да ги разделиш между софтуни и в Пловдивския, в софтуни с тия 4 часа ще научиш повече за професията софтуер инженер, отколкото в другия. Така, на втория въпрос. Изискват ли фирмите? Фирмите не изискват висше образование. Така, сега, има изключения, но когато пишат, че искат висше образование, това обикновено е лъжа. Защото във всяка една софтуерна фирма има кадърни инженери, кадърни специалисти, които нямат висше образование. Половината софтуерна индустрия не са висшисти. Или не са висшисти в тая област, в която работят. Това е факт. Неоспорим, може да се провери. Така че, изискват ли като цяло не и рядко има изключения. Има някои фирми, примерно немска фирма, те са примерно Siemens и в Siemens там някой голям началник казал, че трябва имаш висше образование, не че няма работиш в Siemens. Ми добре, не дай да работиш в Siemens. Работи в някои от другите 2000 фирми, които са тук в София. Какво ти прави? Тоест, като цяло не. Какви? Александър Боев. Какви знания се искат за разработване на облачни приложения на Java? Кои модули трябва да се минат? Ами, цялата Java професия. Вие какво си мислите? Че облачните приложения са нещо по-различно от което приложенията? Просто имаш другия пита. Вместо да имаш там Spring, имаш там някаква API на Google или някаква API на Amazon. Ако ти можеш да програмираш на Java и си добър, ти вече си добър и на облачни приложения на Java. Или ти трябва още един месец да поразцъкаш, за да го направиш. Това не е отделна професия. Това е все едно, ако аз съм добър шофьор на Мерцедес, мога ли да карам Ауди? Мога. Може да не съм карал Ауди. Ако някой е карал цял живот Ауди, ще е по-добър от мен. Но за две седмици ще се науча и ще стана добър и на Ауди. Така че, отговора какво трябва да учиш в софтуни, цялата Java професия. Трябва ти тези 4 умения тук. Като препоръчвам да тръгнеш с Java, да решаваш задачи на Java, фундаменталните знания да ги учиш през Java Web, Java Database и Java Fundamentals модулите в софтуни и да учиш Spring, Hibernate, Servletti, Java Enterprise, Standard. Така, Вяра Давидкова. Уха, имаме още малко въпроси, само проверявам колко са. Вяра Давидкова пише, кариерният център помага ли на учещите онлайн? Абсолютно няма разлика между онлайн и присъствено от към кариерен център. Значи, забравих нещо много важно да ви кажа. Ако трябва да избирате между онлайн и присъствено, категорично препоръчвам присъствено. Защо? Ами защото имате по-голямо посвещаване, по-голям, как кажа. Абе, ви се заделяте повече време. Гарантирате си, че се заделите повече време, защото просто всяка среда трябва да сте там. Което ви гарантира по-голям dedication, гарантира ви по-добра среда, защото ще попаднете в залата с 150 човека, които учат същото, ще имате приятели и т.н. и т.н. Като цяло аз препоръчвам да учите присъствено. Но ако учите онлайн и имате топ резултати, вярвайте ми, ще се избият фирмите за вас. Тоест, кариерният център помага на тези, които имат добри резултати. Тия, които имат лоши резултати, трябва да учат още и да се явяват пак, докато просто научат това, което трябва. Защото фирмите искат умения. Не учил, а научил. Искат умения. Теб не те питат дали си учил за доктора, дали си добър. Ти ако ходиш на доктор, какво питаш? Питаш дали доктора е добър. Е, кога е добър? Ами когато е учил много, когато е научил, когато си покрил изпитите, когато е ходил на допълнителни квалификации, когато мисли. И че те постоянно всеки ден и се информира и се апдейтва знанията и уменията. Тогава е добър един доктор, също и за програмиста.
Така че кариерният център помага еднакво добре и на онлайн, и на присъствие. Ако завършим софтуни преди да сме завършили училище, според вас дали да записваме някакъв държавен университет? По-скоро да. Защо? Ами защото ти те иначе вече имаш професия и работа. Държавният университет не е зор да го завършиш. Значи усилията да завършиш сега, при този недостиг от студенти, държавен вуз, не са големи. Тоест, ти имаш ресурс, ти имаш време. Ти вече си завършил софтуни, човек, имаш професия и работа на колко? На 19 години, на 18 години. Дай Боже, всеки му, нали? И какво? Аз лично как завърших софтуни, Софийски университет? Аз не, първо почвам с това, че аз не съм ходил. Два пъти отидох на занятия, видях, че няма смисъл, че някакви там старци пишат на една дъска, поне при мен така беше по това време. Видях, че няма смисъл и просто преди изпит сядах по 1-2 дни, преди всеки изпит да понауча там каквото се иска от мене, изкарвах. Повечето бяха петици и шестици и завърших с 5,90 успех. Това е, което се случи при мен с лекота. Аз, помежду другото, съм ходил на университет. Седнал помежду другото да ходиш вечер от време на време на танци и накрая да си ги завършиш успешно. Е, за това говорим. Това не е нещо, което ще ти отнеме много време. Ще направиш някой друг проект, тук там ще скатаеш, има начини. Което ти е интересно, ще го учиш, което не ти е интересно, ще изкараш там една тройка и така. Йордан Тодоров пита следващия въпрос. Има студенти на софтуни, които искат да започнат бързо работа, не са достатъчно подготвени и като някой ти на интервю и се изложи, това оказва влияние върху авторитета на софтуни. Кога ще решите този проблем? Така стават срички, които учат софтуни. Това е проблем на фирмите, а не наш. Значи, ние правим огромни усилия да изпитаме фирмите, не да кажат, не да питат хората ти къде си учил, а да ги питат ти какво си научил. Тоест, да им кажат, я ми покажи точно колко курса и с какви оценки си завършил в софтуни, а не да ми се хвалиш, че си учил там. Защото при нас са учили 67 000 студенти, а са завършили само няколко хиляди, няма и 10 000. Тоест, завършват една малка част, а истински добрите са едни 5% от тези 67 000 души. Така че това е, как да кажа, простащина на фирмите. Неадекватност, некомпетентност. За съжаление няма, както има недостиг на добри програмисти, така има и недостиг на читави хора, които разбират от подбор на персонал. Те наречените HR-ки просто са калпави. Това е проблема. Не разсъждават, не мислят. Питат човека, къде си учил, и той вика в софтуни. Питат го, можеш ли да програмираш? Не. Опа, извода е, че софтуни е зле. Еми дайте го наложим за Харвард. Аз съм учил в Харвард. Един път отивам в Курсера, имаше един курс от Харвард. Кликнах, той беше по диференциална геометрия. Аз кликнах запиши се. След това зарязах. И сега мога да отида на интервю за работа и да кажа, аз учих диференциални уравнения в Харвард. Не съм ги научил. Ма ги учих. Нали разбирате колко е идиотско? Колко голям простак и идиот трябва да си, да не можеш да се усетиш, че има разлика между учил и научил. И когато ти дойде някой галфон на интервю, трябва да го питаш какво е научил, а не къде е учил. Това е. Много ме ядосва този въпрос. Сега ще ви покажа и конкретно как съм обяснявал на фирмите. Ето ще ви посна. Ето това да си го прочетете. Че ето, специално част от кампаниите, още 2016. Ако някой дойде и твърди, че учува софтуни, искайте му дипломи, сертификати, проверете му профила и така нататък, и така нататък. Знаеме го този проблем. Няма решение. Защото решението е, ще дойде, когато фирмите станат интелигентни, цивилизовани и въобще се бъдат научат да са читави. Бихте ли ни вземе? Разбира се. Така, няма да се хваля. Но ще го кажа така. Имам много приятели, които наеха много пъти хора, които нямат 18 години. Аз лично съм наемал 4 пъти такива хора и съм много доволен. Разбира се, че да.
Естествено. Ако имаш топ успех и богато GitHub портфолио с доказани умения. Така. Сега, при хората под 18 години обаче има и още един проблем. Те обикновено идват и казват, ами аз всъщност училището ми е много важно, мога да работя по 2 часа на ден. Което означава, аз не мога да работя. Абе, искам да работя, ама не мога. Не. Ако не можеш да отделите 8 часа на ден, и ако сте калпав девелопър, няма да възема. Няма значение възрастта. Да, има законови трудности, трябва там декларация от родителите и всякакви такива тъпоти, но мога ви кажа, че ето, LogTrip, най-добрия сайт в момента на пазара с най-добрите цени за найем на хотел, ако искате го проверете, 20% по-евтино от Booking.com. Ето това се пише, в екипа има двама души, които са под 18 години. Мога ви ги кажа кои са. Дали? Ето това нещо е Booking сайт от ранга на Booking.com, от ранга на Trivago и т.н. Който, примерно, може да видим в Лондон да си найем хотел. Дали? Това е с криптовалути, доста сложен проект е с Booking системи, с кредитни карти, плащания, търсене, огромни бази, клаудове, виртуални машини, докери, имиджи и какво ли не е това. Това нещо, този сайт е правен от един ученик, който учеше в гимназия Джон Атанасов. Ето това, ето тези всичките бутончета и работи, той беше фронтендъра. Така че ето ви един прекрасен, казвам категорично да, не може би, категорично да, но това не означава, че някой ще вземе на двучасов работен ден. 8 часов работен ден. Има изключения, но като цяло не е ефективно някой да найема на по-малко от 8 часа или по изключение на 6. Има и го предвид. И нали, абе аз тук трябва да ходя на училище, няма работи, ами ти тогава ти не си кандидат, ти просто не отговаряш на условията да найема. Това е мнението за Machine Learning, например с Python, ML.NET, има ли хляб в него и къде се насочим да го изучаваме? Има хляб. Много хляб. Няма да умре. Това е в момента хайпа. И не е само хайп, има и реална приложимост. Така, това е първо. Къде да го научим? Първо, стани добър .NET или Python девелопер. Тоест, ако ти не можеш да програмираш, ти не можеш да учиш Machine Learning, защото това е, как да кажа, все едно, ако не знаеш правилата как се играе тенис, не можеш да искаш да ставаш световен състезател, като нали, Надал, примерно. Не става. Първо трябва да се научиш да кодиш. Второ, машин лърнинга. И второ, запиши ML. Запиши AI модула в софт уни. Показвам. AI модуле софт уни. Аре бе. Пример давам. Това се е поредица, но имайте предвид, че това е трудно. Значи, машин лърнинга не е за меки горичи. Това са тези 4 курса, които почват с математически концепции, data science концепции, машин лърнинг, алгоритми, фреймворци, нататък и deep learning с невронните мрежи и там по-адванс нещата. Това нещо отнема ето, 2 месеца, 2 месеца, 2 месеца, 2 месеца. Една година след като си добър девелопър. Тоест, ти минаваш цялото ето това нещо за година и нещо, ето тук да кажем, и още една година учиш само това и толкова ти се отдава. С две думи, машин лърнинга не е за начинаещи. Казвам ти го директно. ML не е за начинаещи. Тоест трябва вече да си добър програмист. Особено важно е да ти се отдава математиката. Ако имаш алергия от математика, просто не е за теб, съжалявам. Това е положение. Имате ли да сложите намерение да вкарате Python Django към основната програма? Да, обмисляли сме това, но не мога да се ангажирам кога ще се случи. Обмисляме такова нещо. Гледайки трендовете в индустрията, се замисляме дали да не
добавим Python в основната програма или да махнем PHP и да сложим Python, защото като че ли има малко по-малък интерес към PHP, то Python трендва, така че да, възможно още следващата година да стане или още тая. Така, Владимир Димитров пита: аз лично съм голям фен, доста задачи съм писал на софтуни, но защо 70-80% от работещите вече програмисти негодуват срещу софтуни? Ами това просто не е вярно. Мисля, че знаете, да. Хей, ако човек си прави изводи от хейтърската група, това е така. Отидете в фирмите на Bascom и питайте те какво мислят за нас. Примерно, ето. Ето ви една авторитетна организация. Това тук става въпрос за едни 150 фирми, само че да видя къде са мембърите, нали? Ние сме членове на тази организация и никой не си е позволил да каже лоши неща за нас. От ето тези фирми, които осигуряват 50 000 работни места в София. Значи ви се доверявате, абе, хейтери ще има винаги, това е положението. Добре, защо някой не излезе и да обясни, примерно, че софтуни, да негодува срещу софтуни по телевизията? Защо вестник Капитал не пише, че ние сме нещо гадно за нас? Знаете ли? Мищото е авторитет на медия. Подбирайте си източниците на информация. Значи, има една групичка от 10 човека, които не нахаресат, защото смятат, знаете ли защо? Защото смятат, че застрашаваме тяхната работа. Значи, тези хорица, които са малко, как кажа, нише, неприятни хора. Тези хорица смятат, че ако ние произвеждаме много програмисти, в един момент вместо от програмисти са малко и техните заплати са огромни, те си правят каквото си искаш, защото няма. Ние, нали, ще напълним индустрията с програмисти и тяхната работа ще се обезцени. Това са им разсъжденията. Нали? Сега, случвало се софтуни да се издъни. От тия 250 курса, които правим на година, се е случвало един-два да не са перфектни. Примерно, лектора се оказва, че не е толкова добър, колкото сме си мислили. И те това нещо го записват на видео и го шерват по целия свят. Оттам идват тези неща. От завист, логика, че повече програмисти ще обесценят пътя им. От конкуренция. Има и други академии. Ние сме по-добри от тях. И тях ги е яд. Нали? От дразним ги с това, че имаме добър маркетинг. Тоест, че много би ми тъпана за всичко, което правим. Което е хубаво. Но хората се дразнят. Вижте, това е като... Хванете един добър кмет. Айде не давам примери. Нали? Рядко се случва. Е, какво? Няма ли някакви да го хейтват? Значи, ако те хейтват, значи си значим. Това е основно правило. Независимо какво правиш. Запомнете го. Ако някой ден те хейтват и те дискутират, ама не е само хейт, защото не е само хейт, има и хора, които не харесват, нали? Значи правиш нещо смислено, значи правиш нещо голямо, значи има значение това, което правиш. Що хейтват политиците, а не хейтват Бай Пешо, който никой не го познава? Защото той не е значим. Той не прави нищо смислено, нищо голямо. Така. Господин Наков, скоро ли ще има ли React Native или Native Script за мобайл? Не знам. Мисля, че да. Обаче, плановете... Аз не мога да говоря на този въпрос, защото не се грижа аз за графика и за подбора. Имаме отдел 4 души, които утре трябва да говоря с тях, да ги поразпитам. Знам, че имаше такъв план, но не мога да ви отговоря, за съжаление. Знаете ли какво може да направим? Утре проверим и просто да ви пишем някъде. Отдолу под линка от това видео.
Така, ако имаме познания в програмирането, може ли да станем IT специалисти след 35 годишно? Възраст да. Почването на работа е по-трудно, но има много такива примери. Много такива. Примерно, Талов. Чакай. Радо. Ето, той е пич, например. Завърши при нас, аз съм му преподавал в предната фирма. Той започна, мисля, че на около 40 години или нещо такова. Не е толкова млад и се стана програмист. Да, зор му беше първата работа. Да, така е. Да, ако си на 20 е по-добре. Факт. Но не е невъзможно. Възможно е. Можеш да компенсираш просто с това, че си по-добър. Колкото си по-добър, толкова пъти почва да ти е по-голям шанса, толкова повече няма да питат какво си работил, къде си учил, имаш ли диплома за висше и на колко си години, защото хората искат някой, който върши работа. Така, за блокчейн дев какво се иска? Първо, да си добър програмист, т.е. няколко години опит, и второ, да владееш блокчейн технологиите, които са, сега ще ви покажа, на блокчейн DevCamp. На моя сайт бях ги описал. Ето, тук май са обяснени като учебна програма. Ето ги. Значи, това са етериуми, криптотокъни, диапове, криптография, смарт контракти, солидитита, и т.н. Това е малко странно. Старичко все пак е от преди една година, но ориентировачно за уре. Но не може да си добър блокчейн девелопър или машин лърнинг девелопър или въобще девелопър, без да се научиш да програмираш добре. Първо, т.е. 2 години опит поне трябва да имаш. Така, има ли някъде решение на задачата от книгата Въведение в програмиране в Java, където да погледнем? Така, ако говорим за ето тази книга, която е на Intro Programming Info, сега ще покажа ето тази книга, черната. Ади ме заредия. Така, има решение на задачите и те са ето тук. В C-Sharp, ресурси, и ето, примерно, на 16-та глава, само че са с C-Sharp. Това е. За Java няма. Отварям, за да ви покажа какво има вътре в тези ресурси. Директно да. Отговорът тук е да. Почти виж това. Почти, защото са на C-Sharp. Така, отваряме ето този файл. Аре бе, отвори се бе, пич! Това е тоя вирус сканера на Windows, хвана тоя zip, сега го отваря, шувърка го, па да види дали няма вируси и такива тъпоти. Показвам какво имаме за C-Sharp. Решения на задачите. Аре бе, писани са от наши студенти, но за всяка услуга задача, има анализ на задачата и source code решение. Отваряме следващата задача, ето тази. Описание. Как се решава? Source code. Страхотно. Добре, това иска да ви покажа, така че отговорът е да, само че с C-Sharp ще се ориентираш, C-Sharp и Java са много близки като езици. Е, на Java малко не всичко ще ти тръгне, ама ще му намериш начин. Java малко по... как кажа? Абе, по-завъртян синтаксис има за някои неща и по-долу. Какви лаптоп може да препоръчате за програмиране и какви параметри? Абсолютно конкретно ще бъда. Значи, първо, SSD диск. Това е по-важно от процесор и памет. Второ, 8 гигабайта RAM или повече. И трето, SSD диск. Примерно 128 гигабайта или повече. Значи много е важно.
Ама толкова е драстична разликата между SSD диск и липса на SSD диск, че не може да си представите. 8 гигабайта RAM, за да може да пускате виртуални машини и така нататък. И третото вече на трето място е процесор. Процесор 4 ядра. Сега, али повече е по-добре. Но лаптоп без SSD не дейте да ползвате за програмиране и лаптоп с по-малко от 8 гигабайта RAM ще ви измъчи. Процесора, те всички процесори имат по 4 ядра. Айде, и двоядрен ще ви свърши работа. Така, пак казвам, най-важното е диска, на второ място е рама, на трето място е процесор. А някои, нали, ако го търсиш за игри, гледаш първо видеокартата, след това процесора, след това рамта и на последно място диска. Само, че ние не правим игри. Така че за програмиране е това. Бих искал да питам какво е мнение за мрежови технологии, сертификации CNN, CCNP и така нататък. Ами, да, има хляб. Разбира се, че има хляб за добри мрежари, което включва мрежи, клауд, инфраструктура, хардуер, виртуализация, Linux Administration, Windows Administration и така нататък. Тоест, какво искам да ти кажа? Че само мрежата няма ти да професия. Това е както да научиш само C Sharp, ама да не знаеш база данни. Еми няма почнеш работа, съжалявам. Така че, препоръчвам и разбира се, ето този курс, този модул. Имаме добър модул, въпреки че нали, мрежите не са ни най-голямата сила, но са на прилично ниво. Софтуни, модул, мрежи, клауд и т.н. Я да го... Аз забравих как се казваше този модул. Клауд компютинг, модул, може би системна администрация и DevOps. Не, това е отделен курс. А на мен ми трябва модула. Как се казваше? Има един модул, който е за админи и мрежари и такива хора. Сега ще се опитам да го намеря от ето тук. Ето бе, системна администрация. Чак, намерих. Обучения. Системна администрация. Вижте, това е цялостен модул, който съдържа мрежи, Windows администрация и Linux администрация. И към него може да добавите DevOps и подобни неща. DevOps и така нататък. Каква ми е идеята? Идеята, че има хляб в мрежите, но не е достатъчно. Мрежите са компонент. Все едно да питате има ли хляб в базата данни. Да, има хляб, обаче обикновено базата данни са част от професия, не са цяла професия. Тоест, професията е, да кажем, системен архитект или примерно системен администратор. Ама системният администратор знае ето тези неща и мрежови технологии и т.н. Ама той знае и това, ама той знае и това, ама той знае и това, ма той знае и това, ма той знае и това и това. И всичките заедно му дават професията системен администратор. Това е отговора. Тук пише нещо за Python. Виждам, че Python навлиза в тая сфера, Python навлиза в DevOps. Няма много връзка с системната администрация. Не съм напълно съгласен, че има връзка между мрежови технологии и Python, но да кажем, че е спорен въпрос. Изпитайте през колко време си след всеки курс, това е отговорено, да, така е. В края на всеки курс има или изпит, или проект. Накво защо не може да вземат изпитите от разстояние? Аз не съм България, ами защото се приписва? Знам го, това е, защото ще се приписва. Няма как. Ти си някъде, това е нерешен въпрос. Знам, че е проблем наистина за хората, които. Знам за хората, които учат в чужбина,
че е проблем, а има хора от Штатите, айде Ирландия, все пак, нали, Ирландия, може си вземеш самолета да дойдеш, ами от Штатите, ами от Япония, ако си. Знам го проблема. Това, което планираме е да пуснем Softoon International, където няма да има сертификати, ще има онлайн сертификат, който няма стоиността на сертификат, защото човека не е бил на живо и там ще може онлайн. Така че изчакайте половин година, пускаме софтуни програмата на английски, там не ще може да запишете и да си ги взимате и да учите онлайн. Ще има ли отново да, два пъти в годината? Пролет и есен. Обяснявам защо. Кой го пише това? Е, па много си умен, че си видял URL-а, бе. Е, па много умен. Знам, че това може да го приписате. Да, знам. И какво? Много умен това. Никакъв. Опак. Така. Добре, към колежката, махни му правата на този нещастник, който е влязал и се прави на умен, защото няма нужда да тормози всички. Е, и какво? Да. Добре. Ами. Чакай да видя сега откъде се прави, бе. Така. Така, влезе някой човек, много голям умник, преписал ето това и си мисли, че е умен. Защото ползваме share документ, който не е шернат правилно. Така, връщаме се, извинявам се на всички. Но това е нормално. Все едно някой се съблякал гол и влязъл на стадиона при футболистите по време на матча. Нали? И си мисли, че е умен. И така. Същото се случи сега. Така, ще има ли отново програмен basic? Обяснявам, пролет и есен ги има тези неща. И защо? Ами защото зимата трябва отопление и това не е по силите на повечето училища. Нали? В едно училище, като вземеш зала, зимата излиза много скъпо да се отоплява. Затова ги правим пролет и есен два пъти в годината, обикновено там между 20 и 40 града. И търсим ли лектори? Винаги търсим лектори, зависи, разбира се, трябва да са добри, нали, с добър успех, доказано да знаят материята, по възможност, ако имате някакъв опит с преподаването, ако не, нали, ще ги обучаваме, подготвяме и така нататък. Пишете ми на лично съобщение. Пишете ми на лично съобщение и ще ви свържа с човека, който от страна на софтуни организира тия неща. Така, Стефан Шарков пита. В момента записах софтуни присъства, но съм от Пловдив. Добре ли е да се идва само на упражнение или трябва? Както прецениш. Наистина, както прецениш. Според мен, ходи няколко седмици и виж сам за себе си. Ела първите няколко пъти и виж. Примерно, ако прецениш, че това, което получаваш онлайн като лекции е окей, може да си спестиш идването на лекции, да си ги гледаш. Но аз не ти знам случая, нали? Това е, имаш ли спокойствие вкъщи? Сега, ако имаш две плачещи деца, може би е по-добре да идваш в София. Нали? Имаш ли спокойствие? Имаш ли съсредоточеност, когато си онлайн? Нали, има хора, които четат по-добре онлайн като цяло. Плюса на идването тук е контакта с хора. Завъждаш приятели, които са ти колеги. Това е готино като среда. И разбира се, възможността да получаваш помощ от асистентите по време на упражненията. Така, господин Наков, откъде мислите, че идва разликата в възможностите в различните възрастови групи, независимо от опита? Иначе казвам, защо 20 годишен програмист би бил по-добър от 30 годишен? Не, няма такова нещо. Не е по-добър. Наистина, не мисля, че има разлика в възможности. Традиционно, по-младите учат по-бързо. И аз като бях по-млад, учех по-бързо. Нали? Що? Ами, защото така работи мозък. Нали? Но това е традиционно. Не мисля, че има съществена разлика. Има разлика от страна на преподавателите. Една фирма отива и идва един 20 годишен, един 30 годишен.
И HR-ката си казва, той е 30 годишния, сега 2-3 години ще го учим, так, докато стане добър, той вече ще е с две деца, с апартамент, че иска 3000 лева заплата, защото няма му стигат парите. Па той е 20 годишния, той може да работи за 800 лева, защото няма големи разходи. Разбирате ли? Е, такива неща са. Други са нещата. Не става въпрос. Няма съществена вена разлика в уменията. Има разлика в отношението на фирмите. Питайте ги тях. Защо не искат стари хора? И защо нашите родители, които са там на 60 години, да кажем, защо ако си загубят работа, много трудно си намират работа? Ими, защото са друго поколение. По същата причина фирмите предпочитат по-млади. Не твърде млади. Идеалният човек е някой, който е завършил университет. Що? Ами, защото няма ти отсъства от работа и защото все още му се бачка здраво и все още няма големи претенции, защото няма, най-вероятно няма семейство, деца, ипотеки и т.н. И така. Ако не знаем английски, ами зависи колко не знаеш. Ако не знаеш нито една дума, ами научи английски. Ако не знаеш добре английски, но долу-горе разбираш за какво става дума, тогава е друго. Значи, ето, сега, можеш ли да разбереш какво пише тук? Ако отговорът е да, мога, разбирам, всичко е напред. Ако това изобщо не може да зацепиш за какво става дума, ами учи английски. Това е моят съвет. Значи, трябва да знаеш английски поне на начално ниво, колкото да разбереш какво пише тук. И давам някакъв линк, примерно Console Rightline MSDN. Дали? В документацията, дали? Това ще трябва да го четеш някой ден. Ето тази страница трябва да я разбереш. Как ще станеш програмист, ако не можеш да си прочетеш документацията? Ако с усилия, с речник, с, нали, и т.н., с зор разбираш какво става тук, си окей. Обаче, ако това ти изглежда точно както на мен би ми изглеждало, ако това го пишеш на арабски или на китайски, т.е. понятие си нямаш, трябва да учиш. Значи, ако нямаш и понятие от английски, учи. С две думи. Трябва английски, не е нужно да е добър, но някакъв начален английски ти трябва. Учи, просто запиши курс. Ти ще имаш проблеми въобще в живота, ако не знаеш грам английски. В смисъл да не може да кажеш две думи. Това е много голям проблем в 21 век. Човек да няма понятие, не говоря колко ти е добър английски, а нали по-добър е по-добре. Ако нямаш понятие да не знаеш три думи, нали, проблем. Какво да запиша, като завършат Java модула? Това е малко странен въпрос, ще се опитам да разбера какво му питаш. Защото Java модулите са много, той не е един. И ми е малко сложно, или можеш да опиташ да зададеш пак въпроса си. Кой е модул? Ако си завършил това, следва уеба. Или това. Ако си завършил това и това, следва уеба. Ако си завършил тех модула с Java, ми най-логично да отидеш тук. Така че отговора накратко е следващият модул от Java професията. Това е. Добре. Отивам в Фейсбука да погледна има ли някъде. Не е това. Вау. Бая неща съм на отворил. Да видя има ли още въпроси. Я да видя през телефона, ако тръгне телефона за би. Чакайте да видим така Facebook Software University. Дали ще успея да видя въпросите. Аре бе, пич, то на мен ми го отваря малко по-различно.
Страниците са малко бавнички. Чакаме, псуваме, чакаме, псуваме, редуваме чакането с псуване. И сега сме ето тук. Каменц. А, ето ги бе. Така, ето, бях приет. Ето тези двете. Това е едното, което май не ми е прехвърлено. А, ето, цял курс с всички модули. Може ли да се запише в други градове? Ами, онлайн само. Нямаме намерение да отваряме клон на Варна или в Пловдив, ако това питате, защото не е ефективно. Нашия модел е масов на ниска цена. Не работим с групи от 5 човека на висока цена. Отговорът е онлайн само. Може това нещо. Това е Пламен. Юлиан пита нещо. Извинявам се, Жулиен, мисля, че бях пред C-Sharp Fundamentals, би искал да благодаря на софтуера. Ако бях 8-ми клас, ще се запиша и в гимназията. Ами, ако и аз бях 8-ми клас, аз ще се запиша в гимназията. За съжаление, бях принуден да уча в математическата в Търново, която не беше много за програмист. Господин Наков, ще има ли друга дата? Инженер Ерол, така. Да, има поправки в края на семестъра. Плюс с други випуски. Тоест, ако има друг випуск, примерно ти си влязъл в септември 2018. Обаче сега януари 2018 го има пак този курс. С друга група, не е твоя випуск, а друг. Ако те имат редовен изпит, ти може да се запишеш на него. Ако те имат поправка, ти пак може да се запишеш с тях. Общо взето, питай на рецепцията за подробности. Това е организационен въпрос, те там отговарят. Добре, отварям ето тук да видя. Майче, няма други коментари, бе. Коментари, въпроси тук ли са? Трябва ли да учим математика допълнително? Пита Ивайло Тенев. Отговор е не е необходимо в общия случай. Защото ние всичко, което ни трябва за професията софтуер инженер, го учим при нас. Сега, за машин лърнинг ще ти трябва. За някои професии ще ти трябва. Но в общия случай не. Ако трябваше, ние щяхме да включим задължителните предмети. Добре, на здраве. Ох, на здраве. Как му подсетихте? Айде, момчета, на здраве. Тая ракия сам си я варя, ма няма ви кажа къде. Слива много добра. Добре. Аз смятам, че това на здраве беше добра индикация да завършим темата. И за това благодаря на всички, които се включиха и наислушаха и нагледаха, и тия, които ще нагледат след време. Ще ви публикувам ето тези неща. Има хляб в анализа на данни в това, но е нишово и е трудно. Доста математика. Това отговарям на професиите за анализ на данни. Така, нишово означава, че е специфична технология, която не се търси в 100-хилядни бройки, а в по-скоро стотици места в България. Така, бях казал, че мнения. Да, това го написахме. Друго иска да ви разкажа, да завършим днескашното презентация и консултация онлайн. Първо искам да пожелая на всички страхотни успехи, в здраве и благодат цялата година да си прекарате, да научите това, което сте си наумили и да се реализирате с професията. Няма да ви настройвам излишно, че е лесно, не е лесно, но имайте предвид, че има 4 групи умения. Писане на код, алгоритмично мислене, фундаментално знание и езици. Софтуер е един от най-добрите варианти да учите в България тази професия. Не единствения, може да изберете някоя друга академия. Има такива. Може да пробвате при всички положения. Ето това са ви най-важните неща. Ето това. Става с учене от 4 до 8 часа на ден, 1-2 години няма. Пробвай дали ти харесва, много е важно, не
Отивам аз, записвам се, напускам работа и тогава отивам, пробвам и викам: а, ма това е много трудно. А, ма то не е за мен. А, ма те тия искат по цял ден да сте на компютъра. Не правете тая грешка. Пробвайте, ако се убедите, че ви се харесва, че ви се отдава, че се палите и т.н. Отделете 1-2 години или по половин ден или по цял ден. Сменете си професията, почнете си работа. Практикувайте много, пишете код, решавайте задачи за си развитие алгоритмичното мислене. Фундаменталните знания ще ги получите от професионалните курсове при нас, които са там от професиите и езици и софтуерни технологии. Ще ги научите пак от там. Трябва ви богато GitHub портфолио, т.е. пишете код, пишете, пишете. Това ви трябва после при кандидатстване за работа. Трябва да докажете своите умения, а не да декларирате. Не да кажете: аз знам C Sharp, а да покажете 100 000 реда код на C Sharp, и това доказва, че го правите. Ако имате 1000 задачи по 10 реда, по 50 реда, ето това са 50 000 реда код. Нали? Тези 1000 задачи пишете. И така, успех на всички и довиждане. Много се радвам, че бяхме заедно. Надявам се пак да се включим скоро. И успех на всички с програмирането. Това е една хубава професия. Учете, действайте и така. Довиждане.